Глава 6. Виктор прекара следващия ден с семейство Лохло, защото нямаше как да открие иза. Лукавата му съпруга се бе измъкнала от театъра, докато той се мъчеше да си възвърне спокойствието, така че не успя да я проследи до дома й. На нея може и да не й беше приятно да я нарича Мауси, но определено притежаваше талант да се измъква от хватката му, като истинска мишка. Виктор обаче щеше да я намери. Днес щеше да чака в магазина, докато пристигне, и тогава щеше да я застави да му даде обяснение. Отричам, че някога съм казвала, че бракът ни е грешка. Не знам откъде ти е хрумнала подобна глупост, но никога не съм изричала подобно нещо. Тези думи прогаряха дупка в мозъка му дори по време на църковните служби, на които придружаваше семейство Лохово. Гласът и несъмнено беше смаян. И също така несъмнено тя избягна въпроса за кражбата, за да се съсредоточи върху неговите думи за брака им. Аз бях влюбена в теб. Гърлото му се сви и той прокле мигновената си реакция. Знаеше, че не бива да й вярва. Искала е достъп до диамантите и е видяла колко много той иска нея. В живота си, в леглото си. Все още я е желаеше. Какво му имаше? Вече не беше онзи похотлив млад глупак от едно време как бе възможно все още да й позволява да му го причинява. Несъмнено тя бе изрекла тези думи, за да отвлече вниманието му, да го накара да спре да я притиска за кражбата. Макар, че имаше нещо странно. И за така и не отрече, че е изработила имитационния комплект. И дори не се престори на възмутена от обвинението му. Това не беше поведение на престъпница, която се опитва да избяга от отговорност. Да, но и не призна, че го е сторила заобиколи въпроса, но фактът, че изобщо знаеше за това, означаваше, че по някакъв начин е участвала. Нали това значеше? Проклятие, несъответствията в поведението й, в характера й не спираха да го тормозят. Трябваше да стигне до дъното на всичко това. Неделята продължи монотонно с обяд със семейство Лохлао. Баронесата очевидно виждаше сина си като дете, което трябва да ръководи, и в нейно присъствие той наистина се превръщаше в такова. Мусеше се на масата, отговаряше с мънкане на заядливите й въпроси и си играеше с храната в чинията си. Докато нейна светлост не предложи двамата с Виктор да се поразходят в града. Когато излязоха от къщата, цялото поведение на Лохоло се промени. Той стана дружелюбен, общителен, бъбрив. Дори не изглеждаше разстроен, задето завари Виктор и иза насаме предишната вечер. Може би и за имаше право. Може би той наистина гледаше на нея само като на приятелка. Двамата се отправиха към замъка Единбург, който лохвал настоя, че непременно трябва да му покаже. От батареята се вижда целият град, обясняваше възторжено младият барон. А освен това, трябва да видите и регалиите. В момента са изложени самата корона. Виктор не можеше да обърне почти никакво внимание на дрънкането му. Мислеше единствено за Иза къде е, как да я намери, изчака, докато обиколиха всички отворени за посетители части от огромния замък. Вече вървяха по Хай Стрит към двореца Холируд, когато повдигна въпроса. Къде е днес мисис Франки? Попита той, като се постара гласът му да прозвучи небрежно. Лохлао веднага се смути. Не знам. Никога не се виждаме в неделя. Майка ми настоява да прекарвам неделята с нея. Аха! За миг двамата продължиха да вървят мълчаливо. А после Лохло го изненада с неочакван въпрос. Какво мислите за мисис Франки? Много е хубава, изрече Виктор през стиснати зъби. Тя е моя жена по дяволите. Дръж си проклетите ръце по-далеч от нея. Но все още не можеше да предяви публично претенциите си към Иза. Не и преди да е разбрал какво е намислила. Последното, което му трябваше, беше тя да се опита да набеди него за кражбата. Предпазливостта беше най-добрият курс на действие, но Виктор изпитваше дълбока вътрешна нужда да обяви Иза за своя съпруга. Особено след целувката от предишната вечер, когато тя се разтопи в прегръдките му, напомняйки му как стояха нещата помежду им някога. Или каква беше тя някога щедра с нежните си целувки и с готовността си да го приеме такъв какъвто е. Макар, че в името на истината, тогава тя не знаеше какъв е той. След войната го измъчваше такава жажда да успокои обърканата си душа, че се вкопчи в нея като в спасителен оазис. Вместо това и за се оказа неговото ватерло. И от тогава насам Виктор не беше същият. Лохло го гледаше. Мисис Франки наистина е хубава. Но го каза така, сякаш красотата и бе проклятие. Много любопитно. Защо да не открие какво наистина изпитва баронът Ками за сега, когато момчето бе готово да говори? Майка ви се тревожи, че възнамерявате да се ожените за нея. И какво, ако искам. Попита Лохлаус ненадейна воинственост. Майка ми няма право да се меси. Аз съм баронът. Мога да правя каквото пожелая. Значи това желаете? Попита Виктор и стомахът му се сви. Да се ожените за мисис Франки. Тя е единствената жена, която някога се е държала мило с мен. И тъй като трябва да се оженя и да имам наследник. По лицето на Лохал премина израз на отчаяние, но дори да исках да се оженя за нея, тя няма да се омъжи за мен. Колкото и странно да беше, нещастното изражение на младия мъж събуди съчувствието на Виктор. Той добре си спомняше собствените си тързания от времето, когато събираше смелост да помоли за ръката на Иза, убеден, че тя ще види у него само нищо и никакъв войник без състояние, без семейство и без постоянна работа. Вие сте човек с богатство и висок ранг, изтъкна той. Мисис Франки ще е много глупава, ако не приеме предложението ви. Лохло поклати глава. Тя не се интересува от тези неща. Повярвайте ми, каза цинично Виктор. Всяка жена се интересува. Не и тя. Откъде знаете? Защото съм прекарал почти целия си живот близо до жена, която се интересува. Майка ми степенува цветята според цената им. Розите са великолепни, а маргаритките са долнопробни. Човек, който кара файтон или кабриолет, е важен, а човек, който кара двуколка, е изостанал. Навярно точно за това Лохлао караше двуколка. Но мисис Франки степенува цветята по цвят, което е по-логично. Обича хортензиите и теменушките, защото са пурпурни. Не се интересува кой кара файтон, защото предпочита да върви пеш, Виктор започваше да се дразни колко много знае момчето за предпочитанията на Иза. Макар, че не беше споменало гергините. Те бяха любимото и цвете. Виктор си го спомняше със сигурност. А после Лохвал добави. И предпочита червения уловен окис пред белия. Червения какво? Оловен окис. Това е вещество, което използва в работата си. Казва, че е много красив. Добави Лохло и въздъхна. Но когато и занесох малко за подарък, тя само рече «Благодаря» и се държа така, сякаш това не означава нищо. Занесли сте и червен, оловен окис вместо хортензии. Виктор не вярваше на ушите си. Защо да й носи хортензии? Тогава не им беше сезонът. Възрази Лохлоу и примигна. О, Господи, нема е трябвало да й занеса хортензии. Или обувки за дълго ходене. Не знам къде продават обувки за дълго ходене за дами. Предполагам, при някой обуштар, но... Не и носете обувки. Тросна се, Виктор. Можете да ми вярвате. Това обесърчи клетия Лохлао. Не ме бива с жените. За мен те са непознати създания. Дори майка ми. О, момчето ми! Каза сухо Виктор. Всеки мъж на този свят мисли така. Но по някакъв начин успяваме да прецапаме през това блато. Лохлао го погледна умолително. Вие сте по-голям и знаете повече. Ще ми помогнете ли да ухажвам мисис Франки? Реакцията на Виктор бе незабавна, импулсивна и яростна. В никакъв случай Лохол изглеждаше наскърбен. Защо? Защото тя е моя, защото всеки мъж трябва сам да открие пътя към сърцето на жената. Виктор преглътна гнева си. А и аз почти не я познавам. Това започваше да му се струва все по-вярно. Мили Боже, не издържаше. Смени темата и се възползва от първата възможност да се измъкне по най-очтивия начин. Прекара нощта в неспокойни сънища, преследван от спомени, които бе прогонил от ума си преди години. Сега започна да ги прехвърля, опитвайки се да намери онази иза, която познаваше преди да създаде нейно копие, по което да хвърля камъни. Както винаги, тя му се изплъзна. Затова на сутринта той влезе в магазина на Принцес Стрит веднага след като отвори. Отвътре бижутерията много приличаше на онази, в която на времето работеше като нощен пазач, с стъклени витрини по стените и врата в отсрещната стена, навярно към работните помещения. В този магазин обаче се усещаше ръката на жена. Картини на засмени дами, обсипани с бижута, парчета черно кадифе в витрините, хубав тапициран диван и вази с пурпурни гиргини. Той се усмихна. Очевидно Изабел оставила своя почерк върху мястото. Посрещна го елегантен възрастен господин с фино вълнено сако, жилетка от коприна на фигури и панталон, който братовчедът на Виктор, херцогът, не би се срамувал да обуе. Съдружникът на Иза трябваше да е той. Добро от Русър! Поздрави го бижутерът. Мога ли да ви помогна? Всъщност се надявах да поговоря с мисис Франки. Боя се, че днес я няма. Кръвта на Виктор започна да бучи в ушите му. Не можеше да е избягала проклета да е. Аз съм нейният съдружник, Ангас Гордън, продължи възрастният джентлмен. Може би аз мога да ви помогна с нещо. Въпросът е личен, изръмжа Виктор. Къде е тя? Утре ще се върне. Отговори любезно гордън. Може би трябва да дойдете тогава. Ще се върне ли? И за наистина беше избягала. Напуснала е града, така ли? Попита той и захвърли всяка предпазливост. Къде е отишла? Защо? Очите на Гордън се присвиха. А вие кой сте? Виктор се насили да се успокои. Нямаше да спечели нищо, ако предизвика враждебността на бижутера. Беше време да смени тактиката и да приспи подозренията му. По някакъв начин успя да се усмихне. Аз съм Виктор Кейл, братовчет на барон Лохлау. Лохлау беше доста популярен тук. Тъй като мисис Франки не е тук, за да отговори на въпросите ми, може би ще мога да поговоря с вас за нея. А, да, братовчедът на Лохлоу. Чувал съм за вас. Гордън го огледа от главата до петите. Дисекция, която хората обикновенно пазеха за мъртвите жаби. Предизвикали сте доста клюки с всички онези въпроси към продавачите в събота. Просто се притеснявам за бъдещето на негова светлост. Искам да знам с каква жена се е свързал. И разбира се, интересът ви е съвсем безкористен, породен единствено от загриженост за барона, Предположи Гордън с лек шотландски акцент. Виктор пренебрегна леката острота в тона му. Точно така. Гордън го изгледа настойчиво. После изкръщя. Мери Грейс. Една стройна млада жена влезе забързано в магазина през задната врата. Може ли да наглеждаш отпред, девойче? Имам малко работа с този господин. Разбира се, Чичо. Измънка тя в бюста си което не беше трудно, защото стоеше изгърбена, сякаш се боеше, че някой ще види луничевото й лице. Освен това полагаше всички усилия да скрие ярко червената си коса, защото я е бе прибрала под кръгла шапка с дипли, изпод която само няколко измъкнали се кичури показваха цвета й. Гордън поведе Виктор към задното помещение, което наистина се оказа нещо като работилница и измърмори. «Мери Грейс е внучка на брат ми» идва в магазина, за да се спаси от онази харпия майка си, която не спира да я тормози, че трябва да направи впечатление в доброто общество. Двамата минаха през лабиринта от заключени шкафове и работни маси, заобиколиха голяма пещ и най-накрая влязоха в уютна малка стая, в която имаше двойно махагоново бюро с кожен плод и месингови принадлежности, с два стола инзур от двете му страни – Голям шкаф и малка камина. Гордън затвори вратата и посочи към един от столовете. Виктор седна, а бижутерът отиде да накладе огъня. Гледан отзад, той приличаше на свещеник с тонзора. Сивите му кадрици заобикаляха кръгло блестящо петно на темето. И така, започна старецът, искате да знаете повече за Мисис Франки. Разбирам, че тя и баронът са нещо повече от приятели. Хе-ме-ме, -ме", измърмори Гордън и седна от другата страна на бюрото. Говорили сте с майката на негова светлост. Защо мислите така? Както Тристан обичаше да казва. Отговаряй на въпроса с въпрос, ако не искаш да отговориш с истината. Нейна светлост е обсебена от мисълта да спаси клетника от така наречената примка на мисис Франки. Не знам защо. Мисис Франки е прекрасна девойка. Младият барон ще е късметлия, ако се ожени за нея. Но дали тя ще е късметлийка, ако се омъжи за него? Възрази Виктор, преди да успее да се спре. Вас какво ви интересува? Виктор преглътна проклятието си с ясната мисъл, че възрастният човек го гледа. Успокой се, глупак такъв. Не остави чувствата ти да управляват разума. Не знам, но признавам, че се чудех какво ли може да вижда у него, освен очевидното. Очевидното ли? Попита Гордън. Титлата му Състоянието. Връзките му в обществото. Аха! Погледът на Гордън стана леден, макар че когато проговори отново, гласът му беше благ. Колко добре познавате мисис Франки? Запознахме се едва вчера. Това със сигурност беше вярно. За него мисис Франки не съществуваше преди това. Тогава трябва да поправя впечатлението, което лейди Лохла очевидно ви е създала за нея. Мисис Франки не се интересува от титли, състояние и връзки в обществото. Всички мъже, които познаваха Изали, бяха абсолютно запленени от нея. Защо я смятаха за светица, когато тя със сигурност не беше? Тогава от какво се интересува? Изръмжа Виктор. От... започна Гордън и спря. От работата си. Виктор изпита подозрение, че бижутерът бе започнал да казва нещо друго. Имате предвид работата по изработването на фалшиви бижута. Шотландецът го изгледа кръвнишки. Имам предвид работата и по създаването на красиви, бижута и усилията и всяко ново творение да надминава предишното. Виктор изведнъж си спомни и за наведена над маса в онази бижутерия в Амстердам. Очите й блестяха, докато подреждаше миниатюрни диаманти в сложна окраса на брошка. С годините той бе успял да се убеди, че в запленения и поглед има алчност, част от начина му да си обясни как така е избрала комплект кралски бижута пред него но дали в изражението и наистина е имало алчност, или той просто пренаписваше миналото, не е ли странно за жена да бъде удовлетворена единствено от работата си? Не и когато тази жена е извънредно надарена, не, виждали ли сте образци от работата й? Дори и днес Виктор си спомняше колко красиви бяха имитационните бижута, фалшивият комплект. Така съвършени, че докато от двореца не заставиха бижутера да ги огледа по-внимателно, професионалистът изобщо не бе разбрал, че са фалшиви. Да, това сякаш изненада Гордън. О, кога? С нощи в театъра. Отговори бързо Виктор. Мисис Франки ни каза, че тя е проектирала огърлицата на оперната певица. Лицето на Гордън се проясни. А, да, много е красива. Диадемата на мисис Франки е също нейно дело, предполагам. Да, потвърди Гордън и отправи втренчен поглед към Виктор защо мислите, че я взех, когато дойде в магазина ми и ме помоли да я наема, донесе рубинен пръстен, завещан от семейството й. Беше го променила с помощта на най-удивителните имитационни диаманти, които съм виждал някога. Бяха възхитителни. Този пръстен беше достатъчен, за да я взема за чирак. Доколкото разбрах от Лейди Лохъл, тя от континента. Как се е озовала в Шотландия? Гордън изглеждаше объркан. Не сте разбрали. Не съм я наемал тук. Тя дойде с мен в Единбург, след като я наех в Париж. Това озадачи Виктор. Иза бе откраднала цяло състояние под формата на диаманти, а после бе отишла да се моли на Гордън да я вземе на работа. Нямаше логика. А ако се е опитвала да избяга, за да не я арестуват, защо просто не е платила билета си с парите от кражбата? Защо е дошла да търси работа при вас? А вие защо мислите? Попита Сприхаво Гордън на свой ред трябваше да живее от нещо. След смъртта на съпруга и във войните беше останала без никакви пари. Намръщи се. Предполагам, вие сте от хората, които смятат, че за една жена е по-добре да гладува, отколкото да изучи за наяд. Съвсем не, отвърна Виктор, опитвайки се да се ориентира в този все по-странен разговор. Просто се очудвам, че сте наели жена, която не познавате, и сте платили билета й до Шотландия, само за да може да работи за вас като чирак. Гордън се изправи като свещ на стола си. Какво намеквате по дяволите? Че съм имал друг мотив за да я наема? Че съм се възползвал от нея? Че съм някой развратник, който. Не, простете ми, отвърна бързо Виктор. Шотландецът бързо се засягаше. Изразих се лошо но бижутерите обикновенно много внимават кого наемат. Било е много мило от ваша страна да наемете вдовица, за която не знаете нищо. Свирепият поглед на събеседника му поумекна. Ами, изръмжа той. На мен ми трябваше чирак. На нея и трябваше работа. Нямаше много французи, които да са готови да се отправят към Шотландия. Значи сте се намирали в затруднение. Съвсем разбираемо. Каза Виктор и внимателно подбра следващите си думи. Съпругата ви имаше ли нещо против, че вземате на работа жена? По лицето на Гордън премина сянка. Тя почина, каза тихо той. За това дойдох тук. Жена ми беше французойка и след смъртта й нямаше причина да оставам в Париж. Думът ми липсваше, а и заможеше да му е предложила няколко от диамантите, ако й помогне да започне нов живот. Но тогава защо да се занимава с тази глупост да става чирак? Защо просто не е живяла с парите от бижутата? или не е прибегнала към нова кражба. Нещо му обягваше. Виктор просто не знаеше какво. Сега Гордън го гледаше втренчено. Нейна светлост ви е накарала да разберете каква е мисис Франки, нали така? Виктор се напрегна. Не можете да я е вините, че се тревожи за сина си. Както сам ми казахте, вие сте на ели непозната, за която не сте знаели нищо, освен историята, която ви е представила за съпруга си войник. Как можете да сте сигурен, че не е дошла при вас, просто защото е трябвало успешно да напусне Париж. Защото може би е използвала дарбата си да изработва имитационни диаманти с някакви престъпни цели. На лицето на Гордън се изписа стъписване, което продължи само миг, защото шотландецът избухна в смях. Смееше се толкова силно, че едва не падна от стола си. Това съвсем не беше реакцията, която очакваше Виктор. Кое е толкова смешно? Измина цяла минута, преди възрастният човек да се овладее. Мисис Франки, спешно да напусне Париж, престъпни цели, изхриптя последния си смях, след което извади кърпичката си и избърса очите си. О, имах нужда да се посмея. Признавам, че не виждам, кое му е смешното, измърмори Виктор. Наистина, наистина ли мислите, че едно 18-годишно момиче се е промъквало от тук и там в Париж и е прониквало в? големи къщи, за да отмъкне цяло състояние под формата на бижута. И гордан отново се разсмя. Нали самият вие казахте, че имитациите й са удивителни? Напомни му на Въсено Виктор. Да, но между удивителни имитации и кражби на истински бижута има огромна разлика. Когато се запознах с нея, тази жена беше плашлива като заек. Съвсем не беше от онези, които разбиват ключалки и влизат за взлом в чужди къщи. А и защо изобщо да идва при мен? ако е разполагала с цяло състояние във вид на истински бижута. Без да обръща внимание на логиката в този въпрос, Виктор продължи да го притиска, защото не е толкова лесно да намериш купувач за крадени диаманти. Веселостта на Гордън се стопи. Той стана от стола си и заобиколи бюрото. Какво намеквате? Че аз съм бил този купувач. Че съм започнал бизнеса си тук с нейните нечесно придобити бижута. Виктор скръсти ръце на гърдите си. Е, така ли започнахте? Понякога гневът караше хората да изричат неща, които иначе не биха казали. Не по дяволите. Гордън изпъна гръб и го изгледа пренебрежително. Достатъчно дълго обиждахте мен и мисис Франки. Разговорът приключи. Време е да си ходите. Беше прекалил с натиска. Виктор на свой ред се изправи. Моля да ме извините, сър. Не исках да кажа. Акцентът на Гордън стана по-отчетлив. Ако мислите, че ще стоя и ще ви оставя да изказвате съмнения за почтеността ми, както и за почтеността на съдружника ми тук, в нашия собствен магазин. Значи сте също толкова луд, колкото жената, която ви е изпратила да изровите някакви въображаеми тайни за мисис Франки. Той отвори вратата на кабинета си. Приятен ден, сър. Виктор потисна раздразнението си и излезе. Киселият особняк го последва в работилницата. Освен това ще ви кажа, че бях един от най-богатите бижутери в Париж заради бизнеса си с имитационни бижута. Затова мисис Франки дойде при мен, защото знаеше, че ще оцени уменията й. Разбирам, рече Виктор. Това го изненада. Но от друга страна, познанията му за търговията с бижута се изчерпваха с няколкото кратки седмици, прекарани като пазач. Двамата минаха в магазина и Гордън го последва до вратата и навън на улицата там шотландецът се огледа и изръмжа. И можете да кажете на онази котка Леди Лохол, че няма да търпя да разпространява лъжи за кражби и тем подобни, само за да раздели мисис Франки и негова светлост. Трябва да се срамува от себе си, задето се опитва да раздели двама любовници. Виктор замръзна. Любовници. Те любовници ли са? Гордън примигна. Имах предвид само, че са влюбени. Не, че се държат скандално. И двамата са много почтени хора. Сърцето на Виктор бочеше в ушите му. Но сте сигурен, че мисис Франки е влюбена в барона. Шотландецът отклони погледа си. Изглежда се чувстваше неудобно. Казвам само, че не е някоя златотърсачка, както ви е описала нейно благородие. И със сигурност не е крадла. Гласът му стана по-суров. Онази вещица баронесата знае по-добре от всеки друг, че мисис Франки е добра жена, отговорна и благонадежна. «Каза ли ви как сина ти се запозна с нея?» «Да!» Донесъл в магазина някакви бижута на майка си за почистване. «Некои да е бижута!» Поправи го Гордън и скръсти ръце на гърдите си. Диамантите на Лохлоу, огърлица, прочута в цяла Шотландия със стойността и красотата си. Струва поне 17 000 лири. Леди Лохлоу я е изпрати в нашия магазин без никакви опасения. Щеше ли да ни я повери, ако се страхуваше, че някой може да я открадне? Тази лъжлива дяволица нямаше нищо против мисис Франки Домига, в който синът и се увлече по нея. Виктор обаче се бе съсредоточил върху думите «диамантите на Лохъл, чудеше се към какво ли може да се стреми иза и сега знаеше отговора. Само, че в този сценарий нямаше никакъв смисъл. Защо да чака 10 години преди да извърши нова кражба? Може би бе свършила парите от първата. Почистването на диамантите щеше да й даде възможност да ги проучи и да направи имитация. А после трябваше само да изчака удобна възможност да ги подмени със своето копие. Сближаването с барона можеше да й помогне. Не, и в това нямаше логика. Разкриеше ли се измамата? Тя щеше да е първата заподозряна. Освен ако кражбата никога не се разкриеше. Леди Лохлау вече бе доказала, че не може да различи имитационни диаманти от истински. Това можеше да обясни защо и запозволява на младия Лохлау да я охажва предстоящото увеселение в замъка му можеше да й предостави идеална възможност да извърши подмяната. Все още мислеше за това, когато видя, че Гордън се взира в айтона му, а после погледът на бижутера се стрелна обратно към Виктор. Това вашият екипаж ли е? Виктор незабавно застана на штрек. Докато съм в града, да. Защо? На лицето на възрастния човек се изписа изражение, което не издаваше нищо. Хубав е. Много хубав. Много скъп. Той е на моя домакин. Отвърна предпазливо Виктор. Аха! Кимна Гордон. Е, добре. Може би трябва да се върнете там, откъдето сте дошли. Защото тук няма да намерите скандал, свързан с мисис Франки. Виктор го изгледа така, че го накара да отмести поглед. Искам само истината. Ако просто ми кажете къде живее, мога да получа от нея всички необходими отговори, без да ви безпокоя повече. Гордън вдигна вежда. Щом негова светлост ни ви е казал, къде живее мисис Франки, а Лейди Лохло не знае. Тогава аз със сигурност няма да й наруша спокойствието. Оправяйте се сам, Момко. Тогава очаквайте да ме видите тук рано утре сутрин, когато мисис Франки се върне. С тези думи Виктор се качи в файтона на дука и се отдалечи. Но докато пътуваше обратно към вилата, се зачуди дали и за вече не се е изплъзнала от мрежата. Не, тя нямаше да си тръгне, преди да е получила това, което иска. И ако онова, което искаше, бяха диамантите на Лохло, този път нямаше да й се размине. Глава 7 и заплака през целия първи час, докато се връщаше от Карлайл. Винаги беше толкова трудно да оставя детенцето си в пансиона. О, тя знаеше, че е необходимо. Още повече сега, когато Виктор се намираше в града, но раздялата всеки път разбиваше сърцето й. Амали никога не вдигаше шум, задето я оставя в пансиона, което само правеше нещата още по-лоши. Това проява на стоицизъм ли беше? Дали тайно не тъгуваше, че за следващите три месеца губи майка си и дома си? Или толкова се радваше, за се връща в училище, че вече бе забравила майка си? Тази мисъл накара и за да избухне в нов порой от сълзи. За щастие не беше единствената, която плачеше. Още две от пътничките в почтенската карета бяха оставили децата си в училище, така че трите се ожалваха взаимно. Когато пристигна в Единбург, вече се бе поуспокоила. Истината бе, че за Амали щеше да е много по-добре точно сега да не си е вкъщи. Пощенската карета спря пред странно приемницата по-тъмно. Скъпият мистер Гордън я чакаше както винаги. Беше и предложил да ги закара до Карлайл, но и за не искаше и да чуе. Нямаше смисъл да затварят магазина в ден, в който обикновено работеха. Той помогна да слезе. Как е нашето момиче? Свикнали вече както обикновено преливаше от въодушевление. И замлъкна, когато видя, че той не обръща внимание на думите й. Изразът в очите му определено предвещаваше неприятности. «Какво има?» – попита тя, докато придружителят я водеше към каретата си. «Случило ли се нещо?» «Днес един мъж дойде да ви търси в магазина. В сърцето й се сви. Виктор. Трябваше да е той. Ами ако се бе представил като неен съпруг. Кой?» Някакъв проклет братовчет на Лохол, Кел се казва. Мистер Гордън не би нарекал Виктор братовчет на семейство Лохол, ако знаеше истината. Съдружникът ти се намръщи. Нали знаете, че е разпитвал търговците в другите магазини за вас? Не, но не се очудвам. Господ да го убие! Познавате ли го? Попита мистер Гордън, докато и помагаше да се качи. Може и така да се каже. Срещали сме се. Какво искаше? По времето, когато мистер Гордън приключи с подробния преразказ на разговора им, наиза и идеше да закрещи. Как смееше Виктор да намеква за старата кражба, да не би това да беше лукавият му начин да я заплаши? Какво загатваше, че ако не съдейства на проклетите му планове, каквито и да са те, ще я съсипе, о, при следващата им среща щеше да го удуши с голи ръце. Но не му казах за Амали, добави мистер Гордън. Нямаше защо най-вещица Лейди Лохло да узнава, че имате дете. Разбере ли за нищо на света, няма да одобри брака ви с сина й. Без да си прави труда да му напомни за пореден път, че с Рупърт са само приятели, и за въздъхна дълбоко. Оценявам дискретността ви. След раждането на Амали в Единбург, Иза запази в тайна, че има дете, защото искаше да се утвърди като бижутер. За една жена и без друго бе достатъчно трудно да я приемат сериозно, но освен това хората предполагаха, че една майка ще е по-нехайна с бизнеса си от някой мъж. Само мистер Гордън знаеше за дъщеря й, а той нямаше опасения. След като изминаха няколко години, без Виктор да последва следата от трошички, която му бе оставила, възникна друга причина за предпазливостта й. Що ме бе пренебрегвал толкова години, значи щеше да се появи само ако иска нещо от нея а тя бе твърдо решена, че това нещо няма да включва дъщеря и не и преди да се убеди, че може да му вярва. Не беше трудно да запази личния си живот личен. Двете сама ли живееха в къща извън самия Единбург, а по природа мистер Гордън бездържан. Беци работеше при нея още от раждането на Амали и също бе дискретна. А Рупърт изобщо не бе споменал на Лейди Лохол за дъщеряй. Така че, слава богу, Виктор все още не знаеше за Амали. Но ако продължеше да притиска приятелите и познатите й, можеше да разбере. Беше време да напомни на съпруга си, че и той има какво да крие. И че ако се опита да се меси в живота й, ще се съсипе сам. Мистер Гордън се облегна на възглавниците. Не се тревожете, какво ще каже този човек на Лейди Лохлоу. Обясних му пределно ясно, как стоят нещата между вас и негова светлост. Мили Боже, какво му казахте? Че вие двамата сте влюбени, разбира се, Мистер Гордън, старият ти приятел, издаде брадичка напред. Е, добре, не можех да го оставя да си мисли, че се стремите към парите на барона. Не можех да го оставя да ви гледа от високо. Особено при положение, че този мистер Кейл има дори по-високо поставени приятели от семейство Лохлу. Очите й се присвиха. Какво имате предвид? Познахва и то, на който караше. На един херцог е. Тя го погледна изумено. Как бе възможно Виктор да познава някой Херцог достатъчно добре, за да вземе файтона му на заем? Сигурен ли сте, че не е бил на мистер Кейл? Да! Направо го попитах. Каза, че бил на домакина му. Познах го. Виждал съм го преди години, когато наследникът на Херцога дойде в магазина, за да донесе една гривна на майка си за поправка. Всички на Принцес Стрит излязоха да видят този файтон, защото по това време тук не се намираха много файтони. Всички бяхме много впечатлени. Не си го спомням. Вас ви нямаше. Беше някъде по времето, когато се роди Амали. Както и да е, говореше се, че семейството е отседнало във вилата си в Единбург, за да се посъветват с някакъв доктор, защото херцогът полудява. Оказа се вярно. Виктор познаваше херцог. О, Господи! Как се казваше херцогът? Мистер Гордън с Бърчичело. Кинлух, доколкото си спомням, не. Това беше именно на сина. Херцогът беше Лайонс. Лицето му се проясни. Точно така. Херцогът на Лайонс. Но сега мисля, че е покойник и титлата принадлежи на сина му. Младият наследник не може да е бил по-възрастен от Лохуал сега. Изглеждаше ужасно горкото момче, толкова притеснено. Навярно е мъчително баща ти да полудее така. Ръцете на Иза се свиха в юмруци. Да, навярно бе мъчително а един нов херцог в толкова трудна ситуация можеше да се е оказал уязвим за човек, умен като Виктор. Човек, който гони собствената си облага, след като е осъзнал, че печалбата от онези диамантени обеци няма да му стигне задълго. Това ли бе направил Виктор? Пробил си е път в дума на Лайанс, намеквайки, че е далечен братовчет. Това ли правеше сега с Рупърт и Лейди Лохол? Иза не можеше да изключи тази вероятност. Знаеше по-добре от всеки друг, че Виктор е способен да се представя с две лица едновременно лицето на любящ съпруг и лицето на съучастник в кражба. Е добре, всичко това щеше да се промени. Предполагам, че мистер Кейл е отседнал във вилата на херцога, що ме казал, че собственикът на файтона е негов домакин. А знаете ли къде се намира тази вила? Мистер Гордън застина. Защо? Според мен е време да поговоря с господин Кейл и да разбера какво е намислил. Можете да говорите с него утре сутрин. Каза, че щял да ви чака още преди да отворим. И не се съмнявам, че ще е там. И тя не се съмняваше. Проблемът беше, че не искаше да води този разговор пред всички. Трябваше да го проведе на четири очи. А освен това, продължи мистер Гордън, знам какво е намислил и му обясних истината. Не се тревожете. Да, но аз се тревожа. Ами ако изтича при Лейди Лохлоу и започне да й нашепва отровни обвинения. Искам да знам поне къде живее. Просто в случай, че стане така. Моля ви, мистер Гордън, говорим за моето бъдеще и се стегна, за да изрече лъжата. За моето бъдеще с Рупърт. Мистер Гордън въздъхна дълбоко. Много добре. Кочияшът ми може би си спомня къде е занесъл гривната преди толкова години. След като я поправихме. Когато стигнем до къщата ви, ще го попитам. Когато спряха, пълната луна вече бе изгряла. Часът навярно бе почти 9. Иза се чувстваше изтощена от пътуването си, но знаеше, че няма да заспи, преди да е уредила този въпрос. За нейно облегчение кочияшът на мистер Гордън наистина си спомняше къде се намира вилата на Херцог Лайенс. А най-хубавото беше, че бе разположена от нейната страна на града, но по запад, близо до хълма Калтън. Всъщност и за много пъти бе виждала къщата в паладиански стил и се бе чудила на кого е, толкова красива беше. Разбира се, че жалкият ти съпруг ще се залепи за такъв богат домакин. Мистер Гордън я изпрати до вътрешността на къщата, където Беци чакаше да вземе на металото й. И за усети аромата на вечерята. При завръщането й от тези пътувания Беци винаги я чакаше с топло ястие. Понякога мистер Гордън също се присъединяваше към тях. И за се насили да му предложи да остане и изпита облегчение, когато той отговори, че вече е вечерял и си тръгва. Когато и пожела лека нощ, тя го целуна по сухата като хартия буза и каза «Много ви благодаря, че разбрахте къде е отседнал господин Кейл. Аз знам, че според вас се държа глупаво, но ще спя много по-спокойно, като знам, че при нужда мога да го намеря. Не мисля, че ставате глупава». Отвърна на въсено той. Мисля, че сте полудяла, но пък вие обикновенно сте разумна. Предполагам, че от време на време ви е позволено да се държите като малоумна. И за се разсмя. Благодаря. До утре сутрин, попита той, докато тя го изпращаше до вратата. Разбира се, и за изчака, докато мистер Гордън се отдалечи значително, а после се обърна към Беци. Кажи на Роб да оседлае кобилата ми. Нареди и хукнати чешком нагоре по стълбите, за да се преоблече. Беци я последва, очевидно объркана, и и обясни, Трябва да посети един човек. През нощта ли? Промълви прислужницата, очевидно стъписана. Изникна нещо спешно. «Помогни ми да си облика костюма за езда!» Макар, че Беци изпълни заповедтай, Иза усещаше неодобрението на по-възрастната жена като мразовит вятър. «Надявам се, че това няма нищо общо с барона!» Каза Беци, когато привърши. «Няма да е подобаващо да се срещате с него посред нощ!» Беци извика Иза, като положи всички усилия да се направи на възмутена. «Нали не искаш да намекнеш това, което си мисля, че намекваш?» И излезе от спалнята си. Беци забърза след нея. Казвам само, че е много тъжно порядъчна жена, като у вас да тръгне по гости посред нощ. Не, че ти влиза в работата, Израмжа и за, докато бързаше обратно по стълбите. Но няма нищо такова. Свързано е самали и не може да чака до утре. Е, добре. Въздъхна Беци и целият и тон се промени. Що ме задребосъчето, тръгвайте. Тя хвана и за за ръката. Но преди това трябва да хапнете нещо. Не бива да припадате на седлото. Иза започна да протестира, ала Беци добави: Аз ще ида да събудя Роб, и когато се нахраните, той вече ще е приготвил коня ви. Добре, въздъхна Иза. Наумеше ли си Беци си, нещо? Нямаше смисъл да спориш с нея. И май наистина нямаше да е зле да се подкрепи, преди да се изправи пред съпруга си. Въпреки това, когато половин час по-късно потегли и видя, че луната е надвиснала по-низко и се прииска да не се беше бавила. Последното, което и трябваше, бе да остане във вилата на Херцога, защото ако луната залезеше, щеше да се наложи да язди по обратния път в пълна тъмнина. Но трябваше да уреди този въпрос веднъж за винаги. Дори ако прислугата на Херцога я отпратеше и се наложеше да спи в някоя купа сено, щеше да оцелее. Винаги оцеляваше. Тази мисъл я поободри. Когато почука на вратата на вилата и един надменен иконом, я измери с критичен поглед, тя вдигна глава. Дойдох да се срещна с господин Виктор Кейл. Оповести Иза. за мъжът погледна към мястото, където бе завързала коня си. И за кого да съобщя? Попита той. Гласът му бе изпълнен с високомерна любезност. Мисис Софи Франки. Аз съм му роднина. Тя свали качулката на наметалото си и економът впери поглед в бижутата, които Иза все още носеше. Макар, че не беше толкова глупава да се кичи с диаманти, когато пътува, малките й обеци бяха украсени с истински смарагди. Очевидно, високомерният иконом можеше да разпознава качеството. «Много е късно, госпожо», каза той. Този път гласът му не беше толкова снисходителен, макар разликата да бе съвсем малка. Тя се насили гласът и да прозвучи надменно. «Повярвайте ми, ако господин Кейл е тук, ще ме приеме. И ако разбере, че сте ме отпратили, няма да остане доволен. Мъжът огледа на металото и от качествена вълна и модната шапка. Отстъпи и я пусна да влезе. Ще проверя дали мистър Кел приема посетители. Заляя е облегчение. Беше успяла да проникне в крепостта. И каква крепост само? Като бижутер тя бе виждала множество внушителни предверия, но това помещение далеч надхвърляше границите на внушителността. Подовете и стълбището бяха от фин италиански мрамор, завесите – от дамаска са златни нишки, а блясъкът на Полилея издаваше, че не може да е нищо друго, освен кристален. Когато икономът се отдалечи, тя не се сдържа и се заоглежда глупаво. Това Рембранд ли беше? Опита се да си придаде нехаен вид, докато се приближаваше да го разгледа. Веднъж бе видяла негова творба в един музей, но не разбираше чак толкова от изящни картини. Къде подяволите беше през тези два дни? Попита груб глас от стълбите. Иза настръхна и се обърна, за да застане лице в лице със съпруга си. Добър вечер, мистер Кейл. Поздрави и отправи многозначителен поглед към прислужниците. И аз се радвам да ви видя. Виктор се скова. Нещо, което навярно не беше лесно, защото вече носеше колосано шалче. За жалост, това само му придаваше още по-елегантен вид. Въпреки че на ризата, жилетката и панталона си носеше само фигурален син халат, звезда, изглеждаше изискан, докато слизаше по последните стъпала. Звезда, модна мъжка дреха от 18 век, повлияна от азиатския стил на обличане и носена неофициално в къщи на тризата и панталоните. Бележка на преводача: Щеше да е прекалено да се надява, че съпругът ти се е оказал отдавна изчезнал херцог и иска да се отърве от нея за да може да се ожени за някоя по-подходяща. Това би е устроило идеално. Дженкинс? Изръмжа Виктор, докато крачеше към нея. С мисис Франки ще отидем във всекидневната ми. Трябва да обсъдим някои неотложни въпроси и не искаме никой да ни прекъсва. Икономът дори не вдигна вежда. Както желаете, сър. Е, Виктор поне бе овладял до съвършенство високомерието на аристократите. Той изчака само колкото лакеят да поеме на металото и шапката на Иза, преди да я сграбчи за ръката и да я забута към стълбите. Двамата степ трябва да си поговорим. Напълно съм съгласна, така че няма нужда да ме блъскаш. Тросна се Иза и се освободи от хватката му. Извини ме, изрече язвително той. Бях забравил колко независима си станала. Наложи ми се, съпругът ми ме напусна. Искаше и се да изръмжи, но прислужниците слушаха с очевиден интерес. «Как ме намери?» – попита Виктор, докато се качваха по стълбите. «Мистър Гордън е видял, че пътуваш с файтона на херцога на Лайонс, с когото някога е имал работа. Той ме насочи насам. И за му хвърли кос поглед, точно когато стигнаха до горния етаж. Откъде познаваш херцога на Лайонс? Той ми е приятел. Отвърна кратко Виктор, но не я погледна. През отворената врата на преходна стая Иза видя спалня и осъзна, че дневната е част от голям апартамент. Несъмнено от спалнята се влизаше и в гардеробна. Много впечатляващо. Измърмори тя. Как успя да се запознаеш с Херцог? Без да обръща внимание на въпроса, Виктор затвори вратата. Обърна се и я измери с черен поглед. Къде беше днес? Да ми избягаш ли се опитваше? Иза го изгледа свирепо. Имах работа извън града. Нищо общо с теб. Бях планирала пътуването още преди да дойдеш в Единбург. Нямах намерение да го отлагам, само защото ти си решил да се покажеш и да започнеш да ми създаваш неприятности. Каква работа? Къде? Подозрението в гласа му я вбеси. А ти къде беше? Парира го Един момент, вече знам. Бил си в моя магазин и си се опитвал да настроиш съдружника ми срещу мен. Виктор се намръщи. Той това ли ти каза? Каза ми, че си изказал какви ли не безумни предположения, как съм влизала с взлом в хорските къщи, крадяла съм диаманти и съм се опитвала да му ги продам. Виктор прояви благоприличието да си придаде неловък вид. Не съм му казвал това. Не точно. Тогава какво си му казал? Точно. Нищо, което да не е вярно. Той прокара пръсти през вече разрошената си коса. Този жест ти беше толкова познат, че накара стомаха и да се свие. И за се насили да не му обръща внимание. Искаш да кажеш, че си му разказал онази част от историята, която ме представя в лоша светлина, и си пропуснал да споменеш за собствената си роля. Защото си се надявал, че ако започнеш да разпространяваш слухове за мен, ще можеш да ме сплашиш достатъчно, за да изпълнявам заповедите ти. Защо иначе ще чакаш години преди да ме потърсиш? Очите му блеснаха яростно. Виктор закрачи към нея. Чаках години, защото не знаех къде си по дяволите. Изглеждаше странно искрен. В бележката ти пишеше, че ме напускаш. Не благоволи да споменеш къде отиваш. Как по дяволите си очаквала да? Бележка ли? Прекъсна го Иза. Каква бележка? Той е изгледа намръщено. Бележката, която ми остави в апартамента ни в нощта, в която се разболя. Бележката, в която казваше, че бракът ни е грешка и искаш от живота нещо повече от това да си моя съпруга. Онази вечер в театъра бе изрекал същите обвинения. Виктор, прошепна Иза, не съм ти оставила никаква бележка. На лицето му се изписа потрес, а после очите му се присвиха. Не ме лъжи. Беше написана с твоя почерк. Не е възможно, казвам ти. Ума ти бушуваше. Никога не бих ти написала такава бележка, кълна се. Той скръсти ръце на гърдите си. Бележката беше оставена на леглото ни. Якоба дойде да ме повика от магазина посред нощ. Каза ми, че докато спяла, ти си излязла от къщата й за да се прибереш у нас. Когато се събудила ти видяла, че те няма, отишла там, но ти не си я пуснала да влезе. Каза, че се притеснила за теб. Оплашила се, че може да не си на себе си от треската. Затова хукнах обратно към апартамента ми. Но ти не беше там. Тогава я намерих. Бележка, в която е пишело че аз съм те напуснала? Попита невярващо Иза. Това, което и говореше той, беше невъзможно. Кой би написал? Якоба, прошепна тя. Възможно ли бе Якоба да е написала такава подправена бележка? Можеше ли да е фалшифицирала почерка на Иза достатъчно, за да убеди Виктор? Ужасът и навярно бе проличал, защото той настръхна. Стой тук. Нареди и тръгна към вратата на спалнята. Къде отиваш? да донеса бележката. Ти? Ти си я запазил? Разбира се. Очите му потъмняха до опушено кафяво. Нима си мислеше, че ще изхвърля доказателството. Запазих я, за да не забравям, изръмжа Виктор, и да се получи от грешката да ти се доверя. С тези сурови думи той влезе в другата стая. И за се свлече на близкия диван. Ръцете й трепереха. Думите му кънтяха в ушите й. Беше оставена на леглото ни, Якоба ме повика. Ти не си я пуснала да влезе. Нима сестра и родната й сестра я бе излагала в лицето, че Виктория е напуснал. Нима преднамерено я бе разделила от съпруга и без капчица огризение. Когато Виктор се върна и заскочи на крака. Не, отсече решително тя. Не ти вярвам. Лъжеш. Това е само хитрост, за да си спечелиш обратно благоразположението ми и отново да можеш да ме използваш. Тя притисна юмруци към корема си. Да те използвам ли? Така както ти ме използва. Той протегна със сила към нея един лист хартия. И го взе стреперещи ръце. Пожълтялата от старост хартия очевидно е била смачкана, а после изгладена. Жестоките думи, написани там, макар и избелели, все още се четяха. Те просто не бяха нейни. Не съм написала това. И за го погледна в очите. Това не е моят почерк, кълна се дяволски прилича на твоя. Процеди Виктор през зъби. Знам, много прилича, но не е моят. Тя забърза към едно бюро, на което имаше перо и мастилница. Намери някаква хартия и бързо написа същите думи като тези в бележката. После се върна и му подаде двата листа. Когато Виктор погледна към тях, кръвта се отцеди от лицето му. Играеш си с мен? Променила си почерка си. Знаеш, че не е толкова лесно. Тя го погледна. Помисли, Виктор, колко пъти си виждал почерка ми преди да получиш това? Веднъж, може би два пъти, с теб не си пишехме бележки и писма. Когато не работехме, постоянно бяхме заедно. А ти ме охажва само няколко седмици преди да се оженим. Бяхме доста припрени. Вярно, изхриптя той. Никога до сега не съм виждала тази бележка. Със сигурност не съм я написала аз. В очите му все още тлееше подозрение и задобави. «Заклевам се в гроба на баща си». Това поне оказа някакво въздействие. Един мускул заигра в брадичката му. Някой я е написал. «Щом не си ти кой?» «Якоба най-вероятно». От мисълта, че сестра я е предала по този подъл начин, дъха да ти секна. Тя имитираше и почерка на татко, за да не го обезпокоим, докато работи. Мразеше да го прекъсваме заради глупави неща така ги наричаше той като плащане на сметки. Дъхът на Виктор излизаше от гърдите му кратко и накъсано. Значи казваш, че не си ме изоставила. Да. До този момент предполагах, че ти си напуснал мен. Аз не разбирам. Изрече той с дрезга в глас. Как е могла да? Защо е искала? Да ни съсипе? Да ни раздели? И за усети, че гърдите й се стягат в нещо като менгеме. За да получи онова, което искаше или по-скоро онова, което искаше Герхард. Осени го прозрение, което превърна чертите му в гранит. Кралските диаманти. И закимна и седна обратно на дивана с бележката в ръка. Те ми казаха, че си заминал. Казаха, че си взел обеците от комплекта и в замяна си им помогнал да отворят касата. Че искаш да пътуваме отделно, за да заблудим хората, които може да ни подгонят. Казаха, че възнамеряваш да се срещнеш с нас в Париж. Вдигна очи към него. Но ти така и не дойде. Не дойдох, защото така и не разбрах къде си отишла. Изръмжа Виктор. И по дяволите със сигурност не съм им помогнал да отворят проклетата каса. Възмущението му изглеждаше истинско. Но една подробност си оставаше необяснена. Как Герхард и Якоба са успели да се доберат до бижутата? Попита Иза и огледа изпитателно лицето му. Отговори ми на този въпрос. Не мога. Когато излязох от магазина за да проверя как си и Якоба остана. Не се притесних, защото и витрините и касата бяха заключени. Още бяха заключени, когато се върнах. Ако е откраднала диамантите, докато ме е нямало, не знам как го е направила. Той погледна на страна. Накрая реших, че ти си подменила бижутата, докато си била на работа. Нямах друго обяснение. Фактът, че ме изостави, изглеждаше свързан с кражбата на бижутата. Никога не бих откраднала нищо, възрази Иза. Погледът му се стрелна към нея. Но може да си извадила фалшив ключ от моите ключове и да си го дала на семейството си. Точно така. Защото на 18 години вече съм била обиграна престъпница, каза горчиво тя. Някой е изработил тези имитационни диаманти, изтъкна Виктор. Нито Якоба, нито Герхард имаха такава дарба. Нима ми казваш, че из това нямаш нищо общо. Тя сведе поглед към ръцете си. Единственият начин да стигне до дъното на цялата история бе да разбуди миналото. А това означаваше да каже истината. Или поне толкова от нея, колкото се осмеляваше. Мисля, че е време да ми кажеш какво наистина се е случило унази нощ, рече Виктор със студен глас. Защото твоята и моята версия очевидно са съвсем различни. Глава 8 Виктор крачеше пред дивана и мисълта му препускаше. Иза не беше написала бележката. Не го беше напуснала. Или поне така казваше. И беше трудно да не повярва, когато тя изглеждаше също толкова потресена, колкото се чувстваше той. Настръхна. Всичко това можеше да е номер. Може би Иза все още се опитваше да пренапише миналото, за да го откаже от мисълта за отмъщение. Все пак кражба имаше и очевидно тя имаше нещо общо с нея. Но за сега Иза изглеждаше много откровена. Ако се опитваше да заличи подозренията му, нямаше ли да се престори, че не знае нищо за кражбата? Тя го погледна в очите и нейните изглеждаха измъчени. Преди да ти кажа какво се случи, трябва да изясним едно нещо. Твърдиш, че нямаш нищо общо с кражбата на онези диаманти, той се поисправи. Преди да открият кражбата, една седмица след като занесоха комплекта в двореца, дори не знаех, че е имало кражба. Иза го изгледа смаяно разкрили са имитацията толкова скоро. Но аз не прочетох във вестниците нищо за това. Ти беше в Париж или забрави? Изръмжа Виктор. Вече си се издържала от плячката. Когато и запотръпна, Виктор изруга тихо и започна да крачи до камината и обратно като се мъчеше да се успокои. Нямаше да стигне до никъде, ако не овладее чувствата си. Ако реагираше емоционално, щеше да я е съвсем лесно да премълчи нещо, без той да забележи. Трябваше да се държи като детектив. Да я разпитва, воден от логиката и разума. Макар, че щеше да е далеч по-лесно, ако жената, която разпитваше, не превръщаше не само логиката, а и разума му в пудинг. Той спря пред нея и се намръщи. Не и този път по дяволите. Не го публикуваха във вестниците. Обясни напрегнато Виктор. Кралското семейство не желаеше да изглеждат като глупаци, а бижутерът не искаше репутацията му да пострада. Тъй като никой не можеше да е сигурен дали са подменили бижутата в двореца или в бижутерията, не искаха да оповестяват публично кражбата, преди да са открили крадците, което така и не успяха да сторят. Без доказателства не можеха дори да изправят някого пред съда. Значи така и не са разбрали, че е семейството ми, промълви невярващо Иза. Не и със сигурност. Отначало дори и аз не бях сигурен. Гласът му стана по-суров. Мислех, че жена ми ме е напуснала, защото се е бояла, че ще си загубя мястото и накрая тя ще трябва да ме издържа. В очите й блесна гняв. Никога не бих. Ако си спомняш, когато те оставих у Якоба унази вечер, ти беше разстроена. Виктория изгледа така, че я принуди да сведе поглед. Тревожеше се, задето нямам работа. И заскочи на крака. Тревожих се как да те махна оттам, преди да кажеш на Якоба, че на следващия ден бижутата потеглят към двореца. Това го изненада. Защо? Защото знаех какво са намислили и се опитвах да го предотвратя. Сега вече Виктор наистина остана съвсем озадачен. Като ме обиди. Не! И тя измърмори холандска ругатня. Разбира се, че не. Просто бях много притеснена. Те ме притискаха да подменя имитациите с истинските – а аз все отлагах. Не исках да го правя. Погледът ти премина покрай него и се смекчи. Бях толкова щастлива с теб. Не исках по никакъв начин да участвам в кражбата на никакви бижута. Но те не спираха да ме тормозят, не ме оставяха на мира. И ти се подаде. Вердум ме не. Престорих се на болна. Знаех, че това е последният ден, през който диамантите ще останат в магазина, но бях сигурна, че Герхард и Якоба не знаят. Трябва да се разбрали по някакъв начин. Сестра ми обясни, че ти си казал, но повечето от нещата, които наговори тогава, се оказаха лъжи. За това. Наистина и казах, призна печално той. Бяхме в коридора и аз се притеснявах за теб. Уверих я, че след тази нощ няма да се налага да се грижи за теб, защото бижутата излизат от магазина, а бижутерът вече ми беше казал, че тази вечер мога да почивам, след като вземат кралската поръчка и въздъхна дълбоко. О, Боже, а аз така се стараех да не разберат. Мислих, че ако просто успея да го отложа до сутринта, вече ще е свършено и те няма да могат да направят нищо. Гласът ти стана остър. Не съм си и представила, че ще поемат нещата в собствените си ръце. Виктор я е изгледа така, че тя отклони поглед. Казваш, че нямаш нищо общо с това. Не си им помогнала да ме отстранят от пътя си, за да откраднат диамантите. Не, извика Иза и сложи ръце на кръста си. Докато се е случвало всичко това, аз съм спяла. Изведнъж на Виктор му хрумна нещо ужасно. Значи още си била от тях, когато отидох в къщи и намерих онази бележка. Изобщо не си си тръгвала. Тя поклати глава. Продължих да спя дълго след края на смяната ти. Но след като се прибрах, аз отидох от тях. Молех се да си там. Блъсках по вратата. Никой не отвори. Изобщо не съм те чула. Якоба ми даде нещо за гърлото, което уж ме болеше. Иза изглеждаше съкрушена от това предателство. Навярно вътре е имало Лауданум. В ушите му отекна мрачно бочене. Те са го замислили, промълви Виктор. Замислили са кражбата, замислили са да ни разделят. Лицето на Иза стана пепеляво. Навярно са се досетили, че няма да подмениш комплекта. Той се приближи към нея. Тя клатеше глава, отказвайки да приеме думите му. Стига Иза, не може да не са го замислили. Как иначе подправената бележка се е озовала в апартамента ни? Апартаментът ни не беше сигурен. И ако са попитали хазяина, той най-вероятно. Не са, разпитвах го няколко пъти. Но да кажем, че са влезли през прозореца или не знам как и са оставили фалшивата бележка. Това все още не обяснява как са разбили касата в магазина. Якоба трябва да е имала дубликат на ключа, който означава, че по някакъв начин са се добрали до ключовете ми преди онази нощ. Боченето в ушите му се превърна в рев. Освен ако ти не си им дала ключовете ми. Господ да те убие, не съм. Казах ти, изобщо не исках да участвам. Тогава защо направи имитационния комплект? И запримигна. А после сякаш се смали. Притисна пръсти към очите си, обърна се и започна да кръстосва и стаята. Отначало нямаше план за никаква кражба, кълна се. Якоба беше прочела колко популярни стават красивите стъклени бижута, че хората обичат да имат украшения, които изглеждат до сущ, като тези на по-високо поставените от тях, срещу малка частица от цената на истинските. Затова, когато възложиха на бижутера да изработи украшенията за годеницата на принца, Якоба си помисли, че ако успея да копирам част от тях, ще успеем да продадем копията за много добри пари. Дори не знаех, че притежаваш точно такъв талант. Промълви Виктор. Да, осъзнавам го. Отвърна Иза и в гласа й имаше остра нотка. Още от самото начало ме смяташе за кротка малка миш. Не го казвай, тросна се той. Ако подозирах, че ти е неприятно да те наричам Мауси, нямаше да го правя. Виктор пристъпи към нея, като се бореше с нуждата да я докосне и не ми слагай в устата какво съм мислил за теб. По това време и аз бях влюбен в теб. Думите увиснаха помежду им и го накараха да съжали, че ги е изрекал. Но бяха истина и Иза имаше нужда да чуе, че никога не я е използвал. Не и по начина, за който бе намекнала. Междувременно, продължи той и тонът му стана по-остър, се страти. Изет ти са замисляли план да откраднат диаманти, ти си работела по създаването на фалшиви кралски бижута и очевидно не си виждала причина да ми споделиш тайната. С мен, собственият ти съпруг, на когото бе обещала да го обичаш и да му се покоряваш. Това беше основният проблем. Тя е пазила тайни от него през цялото време. Боях се какво ще си помислиш за мен, подяволите, извика Иза. В цялата ситуация имаше някаква болезнена ирония. И Виктор се страхуваше от същото. Какво ще си помисли тя за него, ако и разкаже за миналото си. Гласът ти се снижи до шепот. Надявах се, че ако успея да го предотвратя, никога няма да се наложи да разбереш какво кроят. Да разбереш, че според семейството ми кражбата е нещо приемливо. Опитвала си се да ги защитиш? Не! Отрече тя и потърка лицето си. Да, не знам. Погледна го умолително. Направих този комплект още преди да започнеш да ме охажваш. От самото начало помагах на татко да изработва имитационни бижута за украса на часовниците си и много ме биваше. Според тях всичко беше толкова просто, аз да направя фалшификата, те да го продадат и да спечелим достатъчно, за да си облегчим положението. Така каза Герхард. А ти си се съгласила. Измърмори Виктор и си спомни начина, по който се държаха с нея сестра и Зет и. Иза се обърка към него и го погледна воинствено. Двете с Якоба дължим живота си на Герхард. Нямаш представа как живяхме след смъртта на татко. Никой не искаше да стане редовен клиент на магазин, държан от две момичета, а татко не ни остави много пари. После Герхард се ожени за Якоба и ни даде дом. Ако не беше той, ти и аз щяхме да сме заедно през последните 10 години. Затова не му търси оправдания, довърши Виктор със суров тон. Гърбът ти вече не изглеждаше така скован. Не, Прошепна тя. Търся оправдания за себе си. Защо изобщо се съгласих да направя комплекта? Иза се извърна на страна, но Виктор видя изписаната на лицето и вина и това го прободе. Хвана я за ръката и я обърна към себе си. Иза, обаче, просто заби поглед в пода, и това разкъса сърцето му. Не си виновна само ти, промълви дрезгаво той. Герхард се е възползвал от чувството, че си му задължена. Това, което май не разбираш, е, че не се е оженил за Якоба и не те е прибрал само от добро сърце. Направил го е, защото е разбрал, че може да използва и двете ви за собствена изгода. Винаги съм мислил така. Тя все още не го поглеждаше. Никога не си го казвал. Вярно е, а трябваше. Просто. Ами нали влизах в ново семейство и не исках да създавам проблеми между теб и тях. Протегна ръка и отметна една кадрица от лицето й. Ами, изглеждаше, че ти имаш добро мнение за двамата. Обичах сестра си, отговори пламенно Иза. Якоба беше единствената майка, която помня. И бях благодарна за всичко, което направи Герхард. Дължах му дрехите на гърба си, храната си. През първите няколко години след смъртта на баща ти. Може би, възрази Виктор. Гневът му нарастваше. Но след това Герхард е получавал от теб всичко, което е поискал. Пратил те да работиш при бижутера, когато си била само на 15. Когато се запознахме, ти вече печелеше отлично, а той играеше карти с приятелите си в магазина и не го интересуваше, че пропада. Ти си направила достатъчно и предостатъчно, за да издържаш тези двамата. Не и според тях, отговори и за с приглушен глас. Според него и сестра ми аз бях неблагодарна малка глезла, която не можеше да оцени какъв късмет има, че се грижат за мен. И аз им вярвах. Сега в гласа и прозвуча болка. И през ум не ми е минавало, че Якоба ще прояви такава жестокост. Да ме опои и да ми наговори всички тези лъжи. Как е могла да ме предаде така? Как съм могла да го допусна? Най-после и завдигна поглед към него. Съжалявам за това повече, отколкото можеш да си представиш. Сега даха ти излизаше на болезнени хрипове, сякаш се бореше със сълзите си. Съжалявам, че бях такава глупава малка. Мишка. Че така и не видях. ше те Прошепна той и я привлече в обятията си. ше ше Лие-веке. Нежното обращение, като че я накара да изпита нещо неочаквано, защото тялото й се скова в ръцете му. Съжалявам. Толкова. Съжалявам. Ако бе избухнала в плач и бе започнала да твърди, че е невинна, сърцето му може би щеше да остане затворено за нея. Но сега, когато сама се обвиняваше и се мъчеше да сдържи сълзите си, той почувства, че не издържа. Когато ставаше въпрос за нея, от край време си беше мекосърдечен глупак и очевидно това не се беше променило. По-късно щеше да я накара да му разкаже какво са направили с бижутата тя и семейството й, защо бе дошла тук сама. Сега обаче трябваше да я отеши. Да я прегърне, да я целуне. В мига, в който устните му срещнаха нейните, и замръзна, а после се разтопи като сняг на слънце. Устните й бяха точно толкова сладки, колкото си спомняше, меки, податливи и топли. Докато я целуваше, можеше да забрави миналото, да забрави, че е дошъл да потърси отмъщение и справедливост. Можеше да се загуби в нея и да се престори, че нищо помежду им не се е променило. Тя рязко се отдръпна. Очите й бяха тъмни и тревожни, а устните й трепереха. Чакай! Имам въпроси, а знам, че и ти сигурно имаш. Не още. Не сега. И Виктор я привлече плътно до себе си. Дай ми първо това. И отново я целуна. А после пак и пак. Вкусваше устните, за които бе забравил, че са му липсвали, усещаше аромата на теменужена вода от косата й. Сякаш след дълъг ден се бе потопил в гореща вана. Само дето, вместо да го отпусне, усещането го подлуди. Всеки сантиметър от тялото му вече се бе втвърдил, а Иза направи нещата още по-лоши, като се изви срещу него, стисна главата му с ръце и отвърна на целувката му. Пиеше устните му така, както той пиеше нейните. И тя все още го желаеше. Тя беше негова. Все още негова. О, Виктор! Прошепна Иза срещу устните му. Не трябва да го правим. Защо? Попита той, и я побутна назад към дивана. Женени сме. Да, но. Аз не съм същата жена, която познаваше някога. Изглеждаш същата. Той седна на дивана и я дръпна в скута си. Започна да обсипва шията и рамото с горещи целувки, сякаш я белязваше. Вкусът ти е същият. Обхвана гърдата й е в длан и въздишката, с която иза се наклони към него, му достави удоволствие. Напипане си същата. Зърното й се втвърди под милувката му и той осъзна, че под костюма и заезда няма никакви приспособления, от които гърдите и да изглеждат по-големи. Е, почти същата, той погали и другата и гърда. Малко по-големи са, отколкото ги помня. Как успя да го постигнеш? Погледът ти се стрелна към него. Изглеждаше стресната, дори оплашена. Какво имаш предвид? Просто се шегувам. Това е всичко. Прошепна Виктор. Не искаше и за отново да се отдръпне от него. О, Промълви тя и сведе поглед към мястото, което ръцете му галяха без капка срам. Ами, бях. Бях млада, когато се разделихме. Предполагам, че малко съм пораснала. Можеш да ми вярваш, уверия той, докато разтриваше гърдите и, и се наслаждаваше на допира им и на поруменелите й бузи. Не се оплаквам. Кой мъж би се оплакал? Подметна сухо тя. Виктор се засмя. Старата и за никога не би казала такова нещо. Вярно е. А освен това си права. Наистина вече не си същата жена, като преди. Но и аз не съм същият мъж. На лицето й се изписа тъга. Наистина не си. Тя сграбчи ръцете му и го погледна в очите. Винаги си имал тъмна страна, и аз я приемах, защото знаех, че се дължи на службата ти през войната. Но тогава не беше суров, а сега си. Какво се случи, че те промени? Той се вцепени. Съпругата ми ме изостави, това се случи. Останах да се оправям сам с последствията и да ме обвинят в... Изражението и стана тревожно и той едва не си отхапа езика. Точно сега е желаеше в леглото си. Не искаше да рови в тинята на миналото. Да те обвинят в какво? Прошепна Иза. Щом не си напуснал Амстердам, както казаха Якоба и Герхард, значи си бил там, когато в двореца са разкрили имитацията. Не искам да говоря за това. Виктор се опита да я привлече по-близо за още една целувка, но тя се измъкна от ръцете му, стана от скута му и погледна надолу към него. Кажи ми какво се случи, подкани го решително Иза. Трябва да знам. Защо? попита остро той. За да си сигурна, че съм опазил тайната ти. Че никой не търси нито теб, нито семейството ти, тя се дръпна назад. Виктор изруга и стана от дивана. Съжалявам, Иза. Не исках да кажа това. Тя обаче не отстъпи, макар че той се извисяваше значително над нея. Мисля, че точно това искаше да кажеш. Но предполагам, че имаш основателна причина. Ръката й се вдигна и докосна бузата му. Моля те, Виктор, трябва да знам какво са ти сторили. Те ли обвиниха за кражбата? Или си напуснал града, преди да успеят? Каза, че си отишъл в Антверпен. Да, след като животът ми се оказа разрушен. Той отблъсна ръката й, мина покрай нея и застана до камината. Тъй като никой в Амстердам не би ме наел повече, трябваше да се опитам да си намеря работа другаде. Заради мен? Да, проклета да си. Изръмжа той и рязко се обърна с лице към нея. Заради теб? Глава 9. Иза е истина. Значи аз съм виновна, че си станал толкова суров. Прошепна тя. Обвиняваш мен за това, което се е случило с теб как би могъл да не я обвинява. Тя се бе оставила Якоба и Герхард да я убедят, че Виктор ще направи нещо, което беше изцяло против природата му. А освен това съпругът я е разполагал с 10 години да я проклина. 10 години, за да се превърне в озлобения мъж, който я гледаше сега. Наистина те обвинявах, но сега не знам какво да мисля, кого да обвинявам. Поне и той се чувстваше също толкова объркан, колкото и тя. Мислиш ли, че лъжа? че съм била пряко замесена в кражбата. Разбира се, че не. И Виктор потърка лицето си с длани. Просто, по дяволите, не проумявам как си могла да им повярваш. Как изобщо си могла да помислиш, дори за миг, че ще им помогна да откраднат каквото и да било. И ти си си помислил същото за мен? Каква е разликата? Но аз не го повярвах. Отвърна яростно той. Отначало не. И за преглътна с усилие. Какво имаш предвид? тъй като през първата седмица никой не заподозря, че е имало кражба. Мислех, че си ме напуснала и това е всичко. От срам си замълчах за причината за изчезването ти. Казах на бижутера, че ти и семейството ти сте отишли в Брюксел, за да се погрижите за болен роднина. Ръцете му се свиха в юмруци. Не можех да приема, че си ме изоставила. Мислех, надявах се, че ще се върнеш. Бях готов да тръгна да те търся, но освен, че не знаех откъде да започна, а нямах и толкова пари, трябваше да мисля и за работното си място. Бижутерът беше много любезен и ми позволи да запазя поста си. Затова не смеех да рискувам да го загубя, когато мислех, че цялата причина да ме напуснеш е задето ще остана без работа. О, Виктор! Промълви и за и отново я прободе разкаяние. Той отклони погледа си, без да обръща внимание на съчувствието й. Освен това, семейството ти уж беше тръгнало да те търси и бях сигурен, че ще те убедят да изпълниш своя дълг към съпруга си. Изруга приглушено. Трябваше да се досетя. Не оставиха никакъв адрес, никакъв начин да се свържа с тях. Цялата история си имаше всички белези на някакъв престъпен замисъл още от самото начало. Но те бяха оставили всичко в къщата си непобутнато, затова реших, че накрая ще се върнат. Всичко беше ипотекирано дори и мебелите. Призна смутено Иза. Да, разбрах по-късно, когато кредиторите дойдоха да търсят семейството ти и решиха, че може да знам къде са отишли. Челюстта му се стегна. И кредиторите не бяха единствените, които ги търсеха. Сърцето й заблъска оглушително, когато осъзна какво намеква той. Защото са открили имитациите. Погледът му беше мрачен и обвинителен. Да, значи наистина са обвинили теб. А ти как мислиш? Израмжа Виктор, повтаряйки предишните й думи. Аз бях пазачът. За диамантите отговаряхме или аз, или бижутерът. През цялото време, преди да ги занесат в двореца. А освен това, не бях казал на никого, че за малко съм поверил магазина на Якоба. Нямаше причина. Мислех, че става въпрос за нещо лично между мен и жена ми. Затова се превърнах в главния заподозрян. Човека, за когото бяха убедени, че е извършил подмяната и е задържал истинските бижута. Господи, не! Промълви Иза и изпита болка, когато осъзна какво унижение е било това за горд човек като него. Но след като си им казал за Якоба, несъмнено са обвинили нея. От устните му се изтръгна горчив смях. Може би щяха да я обвинят, ако им бях казал. Но не го направих. Защо за Бога? Защото така щях да обвиня и теб тъй като и тримата изчезнахте. А ти ми беше съпруга. Вярваха, че си под мой контрол. Ако възникнеше и най-малкото подозрение, че си откраднала бижутата, деянието ти щеше да се превърне не само в твоя, а и в моя отговорност. Но това не е честно. Може и да не е, но законът рядко е честен. Виктор прокара пръсти през косата си. Във всеки случай щях да изглеждам още по-виновен, ако бях признал, че съм оставил Якоба сама в магазина през нощта. А това щеше да доведе до въпроси, защо съм го сторил и истината щеше да се разкрие, че си ме напуснала. Това щеше да ги накара да помислят, че има някакъв заговор. Погледът му се прикова в нея. Не можех да поема този риск. Особено след като не бях сигурен, че си откраднала каквото и да било. Все още се молих тримата да се върнете, за да се защитите. Нямаше смисъл да рискувам живота си или твоя, като стана дума за това. Само заради едни голи подозрения, когато знаех, че властите не могат да докажат нищо. Значи си скрил участието на Якоба. Промълви невярващо Иза. И моето. В гласа му се появи стоманена нотка. Направих това, което трябваше, за да се спася. Казах им същата лъжа, която казах и на другите, че сте отишли да посетите болен роднина в Брюксел. Знаех, че не разполагат с никакви доказателства, които да ме свързват с престъплението. Претърсиха апартамента ни, къщата на Хендрикс и магазина на баща ти и не откриха нищо, нито инструменти за изработване на фалшиви диаманти, нито пари, нищо, което да уличава когото и да било от нас четиримата. Якоба взе всичко това с нас, каза тихо Иза. Разбира се, а без доказателства и без истинските диаманти те не можеха да повдигнат обвинение срещу никого. Не и когато беше възможно някой да е проникнал в двореца и да е извършил подмяната. Реших, че ще е по-добре да ме вземат за будала, отколкото за съучастник и будала. Единственият начин да се спася беше да не отстъпвам при разпитите и да се преструвам, че не знам нищо. Да спасиш и нас. Той си поедах мъчително. Да, и за се беше питала толкова пъти какво ли се е случило с него. Но и през ум не й беше минавало, че може да се е съпротивлявал на властите, които са се опитали да обвинят него в кражбата. Нищо чудно, че при първата им среща изглеждаше готов да я удуши. И те са ти повярвали. Накрая, в тази единствена дума беше стаяна такава горчивина. Какво ти сториха? В затвора ли те хвърлиха? Виктор навярно бе усетил болката в гласа и, защото на лицето му се изписа израз на безнадежност, която прободе сърцето й като кама. А после очите му станаха ледени. Не искам да говоря за това. Минало е. Очевидно не е. Не и е след всичко, което каза. Той се приближи към нея и обви ръка около талията й. Няма значение. За мен има. Дръпна се от него и за. Трябва да знам до какво са довели действията ми. Виктор се наклони над нея и зарови нос в косата й твоите действия не са довели до нищо. Нали ми обясни, че отговорността е на семейството ти, а не твоя? В гласа му имаше нотка, която и подсказа, че все още не вярва съвсем на разказа й. Всъщност, и тя не вярваше не до край. Да, но аз им позволих да ме използват. Да ни използват и двамата. Когато ми казаха, че си се съгласил да им помогнеш, им повярвах, а през това време ти задави ридание. Тя обхвана главата му с длани, и го накара да я погледне в очите. А през това време ти си бил... Какво? Не мога да знам как да компенсирам случилото се без да разбера какво е то. За един дълъг миг Виктор остана загледан в нея. Лицето му беше сковано. Дъхът му излизаше на бързи тласъци. А после дишането му се забави и в погледа му светна нещо по-плашещо от гняв. Искаш да компенсираш случилото се, така ли? Попита той със суров дрезгав глас и вдигна ръцете и към шията си, преди да я сграбчи за кръста. Тогава е лав леглото ми. Тази вечер. Сега. Докажи ми, че спомените за брака ни не са фалшиви. Че някога наистина си ме обичала. Мрачният блясък в очите му и подсказа, че говори сериозно. Както и ужасяващата тръпка, която пропълзя по гърба й. При мисълта отново да бъде с него през тялото и премина купнеш, от който стомахът ти се сви, а гърлото пресъхна. Любенето никога не решава нищо, възрази немощно Иза. По устните му премина мимолетна сянка на усмивка. Виктор се наведе и обсипа с целувки охото, бузата, врата й. При нас винаги е решавало всичко. После се спря и ръцете му притиснаха по-силно кръста й. Но може би не е помогнало при теб и някой друг. След теб в леглото ми не е имало друг мъж. Признай за. Той въздъхна дълбоко, а после си пое въздух. Да, да. А твоят Рупърт е само приятел. Изръмжа и в гласа му се долови отчетлива нотка на ревност. Иза се дръпна назад и го погледна косо. Нали се запозна с него? Видя ни заедно. Наистина ли мислиш, че помежду ни има нещо повече от приятелство? Виктор не сваляше поглед от нея. Ангас Гордън казва, че си влюбена в този глупак. Мистер Гордън иска двамата с Рупърт да сме влюбени. Но това е само негово желание, нищо повече. Той смята, че съм свободна, а ние и двамата знаем, че не е така. Тя се усмихна на сила. Дори да бях свободна, можеш ли да си ме представиш като баронеса? Абсурдно е. Виктор не се засмя. Изобщо не е абсурдно. Отвърна сериозно. От теб ще излезе прекрасна баронеса. Просто не за момче като Лохлоу. Погледът му се плъзна по нея и събуди топлина във всички части, по които мина. Мястото ти е в леглото на мъж, не на момче. В моето легло. Вик. Той е прекъсна с завладяваща целувка, която събори всичките й защитни стени. Не можеше да се съпротивлява. Сетивата й се изпълниха с усещанията за него. Аромата, вкуса, топлината му. Умът ти се замъгли, здравият ти разум изчезна. Виктор я стисна за ръцете повдигна я на пръсти за гореща, жадна целувка, която подхрани собствената й нужда. И Иза обвира ръце около шията му, за да не падне. Беше забравила колко е силен, колко много на времето обичаше точно ръста му. Бе забравила колко дребна изглежда до него, с тези негови широки рамене и могъща град. Спомни си за онези опойващи дни, преди Якоба и Герхард, да ги разделят и не можа да не изпита желание. Този миг тайно мечтаеше за това още от момента, в който Виктор я намери. Проклет да е, задето имаше такава власт над нея. Той беше един похотлив негодник, сладкодумен дявол, но това не я интересуваше, не и докато Виктор беше нейният негодник, нейният дявол. Той откъсна устни от нейните и прошепна. Ела в леглото ми, Иза. Продължи да я целува ненаситно по брадичката и Иза се задъха. Загуби разума си. Не си спомняше преди да е бил толкова настойчив. По онова време, това навярно щеше да я оплаши. Сега я възбуди. Не мисля, че е разумно. Естествено, че не е разумно. Не беше разумно и да идваш тук сама посред нощ, но ти дойде. Той я е стисна за ръката и тръгна към отворената врата на спалнята си. Не може да не си знаела, че това ще се случи. Не знаех. Наистина ли? Някаква малка частица от нея, частицата, която все още си спомняше радостните дни, в които беше негова жена, не беше ли дошла тук, за да го съблъзни? Твърдо решена да го отрича и за издърпа ръката си от неговата. Не, отсече. Не знаех. Заповяда си да бъде силна, да не отстъпва, докато нещата помежду им не се успокоят малко. Докато се увери напълно, че може да му се довери. И определено не мисля, че трябва да вляза там с теб звучеше почти убедително. Агълчето на устата му се повдигна. Добре, щом така искаш. И потисна мигновено пронизалото я разочарование. Така искам. Виктор вдигна рамене с преувеличена небрежност. В такъв случай предполагам, че просто ще трябва да останем тук. И с много значителна усмивка започна да разкопчава пълтото и заезда. Стига! Извика и за изграбчи ръцете му. Нямах това предвид и ти го знаеш. Исках да кажа, че не смятам да идвам в леглото ти. Няма да идваш там, отговори нехайно той. Ще дойдеш на моя... А, огледа се. На дивана ми. В това няма нищо непочтено. Да, но има в това, което ти искаш да направиш на него. Измърмори Иза. И диванът не е твой. За Бога, дори къщата не е твоя. Опита се да се отдалечи, но Виктория дръпна назад. Очите му блещукаха, Домакинът ми няма да има нищо против, уверявам те. И бързо разкопча останалите и копчета. Ако повредим нещо, ще го възстановя. Можеш ли да си го позволиш? Попита със съмнение Иза. Той смъкна пълтото и заезда и го метна на страна. Мога да си позволя всичко, което трябва, за да те имам отново, ли е веке. Мъничка сладичка. Фламанското галено обращение и напомни за родината й и я е размекна по начин, по който Мао си така, и никога не успя. Наистина трябваше да го спре. Изобщо не биваше да стои тук като някоя глупачка, да вдъхва аромата му на мускус и да се взира в кривата му усмивка. Кривата му съблазнителна усмивка, която сложи край на всички останали възражения. И за си спомни как устните му се извиваха в тази усмивка, когато се приближаваше към нея в малката спалня в апартамента им. Спомни си как я виждаше, как знаеше какво означава, и как я запленяваше скритото зад нея обещание. Проклет да е, дишането му се ускоряваше. Той развърза лененото парче плат над деколтето й и го захвърли на страна, разкривайки прекалено изрязания и корсет за езда, изпод който ризата едва се подаваше. И за застина, когато погледът му се плъзна към полуголената и град. Виктор прокара опакото на ръката си по гърдите и снежност, от която сърцето й запърха. Глупаво сърце, Колкото и да го учеше, то все още беше абсурдно податливо за Виктор. Сякаш прочел мислите й. Той впери поглед в очите й. Кажи ми, че не ме желаеш така, както те желая аз. Че брачното ни легло не ти е липсвало изобщо пред тези 10 години. Кажи го и ще те пусна да си тръгнеш още в този миг. Тя затвори очи с надеждата, че ако не го вижда, ще излъже по-лесно. Но пръстите му изгаряха кожата и като огън, а ароматът му, толкова близо замая главата й. Иза не можеше нито да продума, нито да излезе от стаята. Този отговор ми стига. Изхриптя Виктор и бързо я обърна за да развърже шнуровете на корсета и стрескави движения. Иза се олюляваше срещу него. Усещаше възбудения му член, притиснат към задника й, но преди да успее да реагира, Виктор ръка около кръста й и я привлече по-силно към себе си. Купнех за това още от събота вечерта прошепна в ухото й, докато ръцете му смъкваха корсета и надолу, за да се затворят над гърдите й, да ги разтриват и възбуждат. Исках да те съблека и да те обладая там, до онази колона, да обявя пред Бог и пред всички, че си моя. Щеше да предизвикаш обществен скандал. Какво щеше да каже семейството ти? Семейството ми ли? Попита той, плъзна ръка по полите й, после я е погали с длан между бедрата и гласът му стана по-остър. «Аха, имаш предвид, барона!» Започна да я разтрива грубо отдолу. Тя изохка и започна да се гърчи. Който те отмъкна, докато аз още се мъчех да се овладея. Самоконтрол, който сега отказваше да й позволи, защото я възбуждаше с порочните си ласки. Едната му ръка я измъчваше отгоре, а другата й доставяше удоволствие отдолу. Изтънчено мъчение опасно удоволствие. И за не можеше да си позволи нито едното, нито другото. Тя заби пръсти в мускулестите му бедра, но не можеше да се насили да се отскубне от ръцете му. Рупърт ме заведе у нас. Успя да изрече Иза, защото аз го помолих. Защото си страхливка и не можа да се изправиш срещу мен. Виктор изви зърното и пронизващото удоволствие накара да изтене. Вердоме, той от край време знаеше как да я възбужда. Иза се обърна в ръцете му, развърза халата му и го бутна да падне от раменете му. Сега се изправям срещу теб. Прошепна тя, измъкна се от разхлабения си корсет и го захвърли на страна. Виктор и стена, развърза ризата й и я смъкна толкова, колкото да оголи гърдите й, наведе се и пое в устата си първо едната, а после другата. Езикът му се плъзгаше по плътта й, измъчваше я и я правеше неспособна да мисли все по-нерастваща нужда я е накара да започне да се полюшва срещу него, а той я притисна с гръб към вратата на спалнята. Спря се само колкото да извали полата, фустите, белето и чорапите, които пусна на купчинка около краката й. Липсваше ми, прошепна той и плъзна поглед по нея. И това ми липсваше. Дивата страст в погледа му призова дивата страст в душата й, напомни и за онзи Виктор, когато познаваше онзи, който не можеше да откъсне ръце от нея, чийто поглед я поглъщаше като дракон, който пирува с телата на девици. Само че Иза вече не беше девица, макар че след толкова години въздържание се чувстваше точно така. А сега, когато той стоеше пред нея и я изкушаваше, и беше толкова трудно да е предпазлива. Част от нея трябваше да разбере дали любенето им наистина е било толкова съвършено, колкото си го спомняше. Образът на Виктор, който си бе изградила през миналото десетилетие, рухваше, но и за все още не беше сигурна каква част от него, каква част от брака е била иллюзия и каква част е била истинска. Трябваше да разбере, и въпреки това следващите й думи изненадаха дори нея. Съблечи се. Този гърлен глас дори не звучеше като нейния. По лицето му просветнаха жажда и изненада. Придобила си смелост, а, изхриптя Виктор но на практика откъсна копчетата от ризата си в бързината да я съблече. Да, отговори Иза и позволи на погледа си да го изпие, докато той си събуваше панталона. Нямах друг избор, освен да се променя, за да мога да се грижа за себе си. Сега съм съвсем друга жена. Сигурен ли си, че можеш да понесеш това? Неистово напрегнатият му поглед накара пулса и да подскочи. Може би ти трябва да се увериш, че можеш да понесеш мен. Без предупреждение, той я вдигна на ръце и я понесе към другата стая. Положи я на много елегантно легло. И за все още лежеше там стъписана, когато тялото му покри нейното. Виктор подпря ръце от двете страни на главата й и се изправи над нея преди да добави. Сега и аз съм съвсем различен. Когато подчерта думите си с срещу нея и изпита тръпка на страх и възбуда. Този нов Виктор можеше да се окаже много опасен. Тя все още не знаеше как я е намерил, защо е дошъл тук, ако наистина е дошъл за отмъщение? Всичко това трябваше да я накара да се замисли. Вместо това обаче, то само и вдъхна още повече смелост. Наистина ли? С лукава усмивка тя пъхна ръка под долните му гащи и обхвана члена му с длан. Напипане не си различен. Той съска през зъби. Някои неща никога не се променят, съпруго моя. Членът му пареше в длантай. И започвам да си мисля, че страстта ми към теб е едно от тях. Преди и за да успее да изпита ликуване, той завладя устата и със своята. След това тя цялата се превърна в инстинкт и пориви, надигна се да отвърне на целувката и го остави да изследва каквито части от нея пожелае. Нещо още по-хубаво. И тя изследваше каквито части от него пожелае, нещо, което никога не би дръзнала да стори през седмицата след сватбата им. Някои неща наистина не се бяха променили. Например, тялото му. На гърдите му все още имаше приятни напипане косми, а по корема му все още се очертаваше мрежа от здрави мускули. Като млада и заедва събираше смелост да докосне тези мускули, но сега нямаше търпение да ги проучи с устния език. За нейно удоволствие мускулите му се свиха и потръпнаха по устните й, кожата му се напрегна, а ласките му станаха все по-смели, все по-страстни и все по-настойчиви, докато накрая тя цялата затрептя под тях. И аз те желая, прошепна Иза. Виктор, моля те, той изръмжа, свали до край долните си гащи и започна да вдига ризата й. Кога си се превърнала в такава изкусителка? Промълви дрезгаво. След като ме изостави, потърка тя с нос на болата брада по челюстта му. Когато осъзнах, че не съм взела онова, което исках, а е трябвало, в погледа му се четеше само, Единствено неприкрита нужда. Взими го сега. Покажи ми какво искаш. Теп. Тя вдигна коленете си, за да му направи място между бедрата си. Вътре в мен, пламналият му поглед се спусна надолу към нея. Благодаря на Бога. Изгърлен стон, Виктор нахлу в нея с един единствен силен пласък. Ненадейното движение я накара да се напрегне и той замръзна. Много ли съм груб? Успя да изрече задавено. Не! прошепна Иза и посегна да обхване с длани голите му хълбуци. Извънредно твърдите му хълбуци. Мили Боже! Стисна ги и изпита женска наслада от стона му и от това, че членът му вътре в нея стана още по-корав. Просто мина прекалено дълго време, откакто за последно бяхме заедно, това е всичко. Но сега съм готова. Думите й се подсилваха от факта, че се гърчеше под него. Погледът на Виктор се превърна в разтопено злато. Аз съм готов от цяло десетилетие. Той започна да се движи отначало бавно, сякаш преценяваше отговора й. Но когато тя се надигна, за да посрещне тласъците му, движенията му се ускориха, докато накрая единственото, което можеше да направи Иза, беше да го стисне за раменете и да се държи с всички сили. Не можеше да повярва, че е забравила усещането той да я изпълва изцяло, усещането да я обладава мъж, който я искаше, нуждаеше се от нея. Да усеща топлината му върху кожата си, ръцете му навсякъде по тялото си. Да усеща как Виктор прониква в нея толкова дълбоко, че да вижда само прозрачния слой под по кожата му и блясъка на жадния му поглед, докато я обладава, да усеща само притискането на тялото му към своето. Докато вихрушката се надигаше от някакво скрито място, за да я сграбчи и отнесе по-нависоко, по-надалеч. Стигни до върха. Изхриптя той, без да спират ласъците си. Стигни до върха, както някога, моя красива. Изкусителка съпруго моя. И тя го стори. Освобождението е прониза като светкавица. Раздели настоящето от миналото и с един единствен огнен блясък и я запрати в бъдещето. Сдрезга вик и за се изви към него и тогава и той свърши и изля семето си в нея, преди да рухне отгоре й. И докато вихърът се забавеше, стаята спираше да се върти, а тялото й преминаваше от чисто удоволствие към чисто удовлетворение и за осъзна едно нещо. Спомените й със сигурност не са били иллюзия. Глава 10. Виктор се застави да се претърколи на страна от Иза, защото тежестта му навярно я смазваше. Но му се искаше да може завинаги да остане да лежи отгоре и, и се почувства ограбен още в мига, в който се озова легнал по гръб, и вперил поглед в Бълдахина. Що за лудост го бе накарала да си въобрази, че като я обладае, ще пречисти душата си от тази натрапчива нужда от нея. Така само я засили. Все още усещаше аромата на теменужена вода от косата й, мекотата на тялото й, притиснато към него. Искаше да я обладае пак. И пак, и пак, докато се увери, че е истина. Че и за наистина отново е негова. Че може да й довери живота си. Бъдещето си. Все още задъхан, той я погледна. Тя лежеше там, поруменяла, красива и очевидно доволна. Горната част на ризата й бе смъкната почти до корема, а долната, почти до венериния и хълм. Виктор отново се възбуди само като я гледаше. Иза изглеждаше толкова чувствена, светлината на свещите позлатяваше голите и гърди и осветяваше горната част на бедрата й, преди да се стопи в тъмните сенки помежду им. Отново изпита желание да посегне и да разкрие кафявите кадрави кичурчета, скрити под набрания плат. Но преди да успее да се подчини на импулса си, тя оправи дрехите си, за да се покрие повече. Когато се обърна за да го погледне в очите, дъхът му секна. За един кратък миг и за го погледна точно така, както в началото на брака им. Сякаш той бе рицарят, дошъл да я спаси. А после този поглед изчезна, и Виктор преглътна проклятието си. Все пак, нали, не я спаси. Едва успя да спаси дори себе си. И сега миналото му се връщаше да го преследва. И да превърне живота и фат. Но когато тя проговори, думите й се отнасяха за неговия живот. Имаш толкова много рани. Иза прокара ръка по гърдите му и проследи с пръст очертанията на един зараснал белек по ключицата му. Доколкото си спомням, този е останал от Щик през войната. Нали така? Да! От щик, който едва не улучи сърцето му. Виктор преглътна конвулсивно. Не мога да повярвам, че помниш. Ръката й продължи да се плъзга по гърдите му. Ще се очудиш колко много неща помня. Тези кичурчета коса. Малката бенка под мишницата ти. Отправи му бърза свенлива усмивка. Начинът по който ме целуваш. Краткият проблясък на старата и за го накара отново да я целуне. Да обхване гърдата из длан, и да зарови нос във врата й, докато тя прокарваше ръце по него. Виктор тъкно се чудеше, дали е прекалено рано да я съблазни отново, когато Иза се намръщи и се дръпна назад. Пръстите й бяха намерили два белега върху ребрата му. Тези са нови. Тя сбърчи чело и докосна малък кръгъл участък кожа на другото му рамо. И това. Прилича на белега на гърба ти, където са те простреляли с мускет при Ватерло. Виктор въздъхна и се отпусна на възглавницата. Очевидно за сега Иза бе приключила с съблазняването. Да, защото и той е от мускет. Погледът ти се изпълни с остра тревога, от която гърлото му се сви. Как? Защо? Нали нямаше войни, в които би могъл да служиш? Какво си правил през всички тези години? Как така са те простреляли? Търсих те? Отговори честно той. Иза го погледна косо. Търсил си ме пред дулото на мускета. Виктор покри ръката и със своята. Вдигна я към устните си и я целуна. Трябваше по някакъв начин да си изкарвам хляба. Затова станах наемник. Понякога работата ставаше опасна. Колко опасна? Попиташе пнешко Миза. Той вдигна рамене. Един-два пъти ме простреляха. Тук и там ме ръгаха с нож. Всичко това в рамките на един работен ден. Тя притисна устни към белега на рамото му. В очите й се четеше тревога. С кого си се бил? Има ли значение? Това е минало. Така ли? Попита Иза и за огледа стаята. Очевидно си достатъчно приближен на един херцог, за да те настанят в най-хубавия му апартамент за гости. Сигурно си направил нещо, за да спечелиш приятелството му. Вярвай ми, не му е най-хубавият. Прислужниците бяха поискали да му дадат най-хубавия, но той отказа. Това щеше да го накара да се почувства. Неудобно. Понякога се чувстваше като самозванец, когато хората се опитваха да му се подмазват. Може и да беше братовчет на Херцог, но се чувстваше като син на престъпник. По-нататък по коридора има друг, много по-хубав. Не е в това въпросът. Отвърна Остроиза. Как така познаваш Херцог? Защо дойде тук? Виктор се поколеба, готов да й разкаже за хората на Херцога и новооткритите си роднини за това, че го е наела майката на Лохало. Но не можеше да се насили да й се довери до толкова. В историята й все още имаше празнини и преди да й разкрие всичките си тайни, той трябваше да научи повече. «Кажи ми ти защо дойде тук?» – отговори Виктор. След като осъзна, че няма да дойда при теб в Париж, защо не се зърна в Амстердам да ме потърсиш? или в Антверпен, ако си мислела, че там съм отишъл. Ако. Повтори тя и се отдръпна от него. На лицето й се изписа болка. Ти все още не ми вярваш. Не. Той издърпа чершафа нагоре до кръста си и се обърна с лице към нея. Част от набираното цяло десетилетие, негодование отново се надигна у него. Просто се опитвам да разбера, как си могла да се откажеш от брака ни само заради нещо, което са ти казали близките ти. Защо дори не си се опитала да ме потър. И как точно трябваше да го направя. Нямах никакви пари, освен ако не прибегнах до плячката от кражбата, както я е наречети. А аз отказвах да посегна към нея. Семейството ми нямаше да ми даде пари да тръгна да те търся. Все ни повтаряха, че без теб ще ми е по-добре. Тялото му се напрегна. И ти им повярва. Иза се обърна по гръб и изражението й стана измъчено. Не знаех на какво да вярвам. Ти беше винаги толкова потаен, и сега разбирам как Якуба се е възползвала от това. Тя ми напомни, че никога не говореше за семейството си, че почти не те познавам. Всичко това беше вярно. Един ден Виктор щеше да накара Якуба Хендрикс да си плати за всяка измамна дума, която бе казала на сестра си. А освен това, дори не бях сигурна къде си. Продължи Иза. Трябваше ли да тръгна да кръстосвам континента, като някоя скитница, без една монета в джоба, и да търся съпруга си? Или си очаквал да си намеря работно място, на което да мога да си изкарвам хляба с надеждата в един прекрасен ден случайно да те срещна? Разбира се, че не. Отвърна той, признал, че по този въпрос и заима право. И без друго на мъжете им е по-лесно да си намират работа, отколкото на жените. Тя го гледаше втренчено да не споменаваме и че тогава си мислех, че и ти като нас бягаш от властите. Семейството ми ме убеди, че си също толкова виновен, колкото и те. Затова не можех да се върна на местопрестъплението, без да рискувам да ме заловят и да ме принудят да призная участието ти в кражбата, в което вярвах тогава. Или твоето, или на семейството ти. Отбеляза язвително Виктор. И за се стегна. Да, след като подмяната се превърна в факт, не исках да ме обесят заради нея. Също като теб. И аз направих това, което беше необходимо, за да се спася. Но очевидно при мен това е някакво престъпление. Тя седна в леглото, сякаш се канеше да стане, но Виктор се надигна и я хвана за ръката. «Ли е веке?» – каза тихо. «Аз не те обвинявам. Така ли?» Прекрасните и кафяви очи потъмняха от скръп. Мислиш, че е трябвало да се опитам по-усърдно, да започна да те търся, да пребродя целия континент в търсене на мъж, за когото вярвах, че ме е предал и изоставил. Не, прекъсна я той. Сега отново се сети, че са я принудили да повярва на една лъжа. Все още му беше трудно да повярва, че близките й са се държали с нея също толкова коравосърдечно, колкото и с него. Привлече я към себе си, макар че тя се опита да се съпротивлява. И я придърпа обратно на леглото. И залегна сковано до него, и Виктор потисна рогатнята си. Никак не се справеше с ситуацията, но не бе очаквал, че през цялото това време тя е смятала него за злодея. Той подпря глава на ръката си и погледна към вдигнатата й брадичка и опоритото изражение. Разбирам защо не си могла да ме потърсиш. Защо си се почувствала длъжна да тръгнеш сама? Положи ръка на корема й. Но да избягаш в Шотландия. И през лун не ми мина да те търся извън континента, защото не ми и хрумна, че може да избягаш толкова далеч от дома си. Тя го погледна умолително в очите. Трябваше да се махна от тях, не разбираш ли? Искаха да правя още фалшификати, за да ги представят за истински, за да печелят пари. Не можех, не исках. Аха, измърмори Виктор. Започваше да проумява. Искали са да превърнат и теб в престъпница. Тя наистина е говорила сериозно, когато каза, че се е опитвала да избяга от семейството си. И така, къде са сега? Все още в Париж, надявам се. И залеко се отпусна до него. Не съм ги виждала, откакто се възползвах от шанса си да се махна от тях. Виктор затъйдах. Можеше да пише на видок в Париж и да го накара да ги открие там, а после да ги държи по токо, докато съм се добере до там. Предполагам, че използват фалшиви имена и закимна. От мига, в който купиха билети на кораба в Амстердам. А освен това взеха и други мерки да променим външния си вид. Герхард си пусна брада, а аз и Якоба си отрязахме косите. Което обясняваше, защо нито той, нито някой друг успя да ги открие, след като напуснаха къщата. Герхард имаше приятел, който през войната е шпионирал за французите и знаеше как се изготвят фалшиви документи. Добави тя. Точно така, разбрах, че срещу определена цена, човек може да се снабди с такива. Значи името, под което си дошла тук, не е същото, което си използвала при напускането на Амстердам и влизането във Франция. Не, разбира се. Нали не си забравил, че не исках Герхард и Якоба да ме намерят? Отнеми малко усилия, но накрая успях да намеря в Париж един човек, който ми изготви фалшиви документи, точно като приятеля на Герхард нищо не можеше да покаже недоверието на Иза към семейството и така, както фактът докъде бе стигнала, за да им се изплъзне. Но пък може би просто се е притеснявала, че накрая ще ги хванат, затова е сменила името си, за да не заловят нея. В такъв случай обаче нямаше да избере моминското име на майка му. До момента нейната версия за събитията изглеждаше по-правдоподобна от всички негови версии за случилото се. Което означаваше, че злодеите в тази история определено са Герхард и Якоба. Виктор се насили да си придаде нехаен вид. Е, добре, какви имена са приели? попита небрежно. Очевидно това не свърши работа, защото погледът ти се стрелна към него. Защо? Той не отговори веднага и цветът се отдръпна от лицето й. Виктор, какво си намислил да правиш? Той се престори на тъп. Не разбирам какво имаш предвид. О, не, разбираш. Сега, когато си сигурен, че зад кражбата стоим аз и семейството ми. Ти не, прекъсна я е Виктор. Аз изработих комплекта. Поправи го Иза. Властите ще ме сметнат за отговорна. Дори и ти ме смяташ, при все, че знаеш какво се случи. Не е вярно. Чуй ме, прекъсна го тя и дишането и стана накъсано. Ясно е, че искаш отмъщение. Справедливост, отсече Виктор. Иза потръпна и той обхвана бузата из длан, ти не искаш ли, след всичко, което са сторили, не искаш ли да ги накажат? Искам, стига да имаше начин това да се случи, без да накажат и мен. А такъв начин няма. Тя се обърна с лице към него. Ако ги заловиш и ги замъкнеш обратно в Амстердам за процес, те ще обвинят мен за кражбата. Ще бъде тяхната дума срещу моята. А както каза ти, те не притежаваха необходимите умения, за да направят комплекта. Аз ги притежавах, и те със сигурност ще го изтъкнат. Като нищо може да ме обесят, а те да се отърват безнаказано. Дъхът му секна. Се не беше помислил за тази възможност. Разбира се, до тази нощ смяташе, че тя заслужава същото наказание като тях. Но след като не заслужаваше. Глупости, отсече остро Виктор. След като дам показания, няма да остане съмнение, че са виновни те, а не ти. Ти си мой съпруг и преди време си бил заподозрян. Наистина ли смяташ, че властите ще повярват на твоята дума, а не на семейството ми? Може би, ако намесеше и братовчет си, който да гарантира за почтеността му. Но това щеше да означава да забърка Макс в още един скандал. По време на процеса всички гносоти, свързани с бащата на Виктор, щяха да излязат на бял свят и това щеше да се отрази на Макс и Лизет. Подяволите всичко. Далеч по-лесно беше да търси справедливост, когато мислеше, че тя го заслужава, Виктор стисна зъби. Нали не очакваш от мен просто да забравя какво са сторили на мен, на теб, на двама ни? Те заслужават да страдат. О, повярвай ми, съгласна съм, изрече Тихоиза. Но не виждам как можем да ги накараме да страдат, без да съсипем моя живот. А може би и твоя, което би било безкрайно нечесно, защото нито ти, нито аз сме сторили нещо лошо но Доми Тристан разполагаха с ресурси, които Виктор нямаше. Може би щяха да успеят да изградят теза в съда, без да навредят на интересите на Иза и без да замесват Макс. Не е възможно истината да не означава нищо, възрази Виктор. Разполагаме с бележката, която не е написана с твоя почерк. Един добър специалист по проучване на документи. По една случайност познавам такъв, може да потвърди, че е подправен. Това само по себе си е достатъчно, за да насочи подозренията към тях и да ги отклони от теб. Фактът, че са живели на широко в Париж, докато ти си се мъчила да изградиш бизнеса си тук, също сочи към вината им. И завдигна вежда. Така ли? Нали тази сутрин самият ти си казал на мистер Гордън, че или съм използвала онези пари за изграждането на бизнеса си, или съм избягала, за да не ме хванат. Фактът, че дойдох тук, не намали вината ми в твоите очи как би я намалил в очите на съда. Боже, мразеше, когато тя говореше толкова логично. Значи казваш, че трябва просто да стоя бездейно и да оставя да им се размине. Казвам, че каквото и да направиш, ще навредиш и на мен. Не го вярвам. Тялото й се скова и Виктор смекчи тона си. Искам само да проведа някои предварителни разследвания, да видя дали мога да намеря доказателства, за да изградя случай – ако изненадаме Герхард и Якоба, може дори да намерим доказателства в жилището им. Просто ми кажи под какви имена се крият и... Не! Отговори Изът, като го наблюдаваше бдително. Не мога да рискувам. Той се ядоса. Не можеше да повярва, че се опитва да му попречи за това. Сега, когато знам в кой град са, продължи Виктор и я прикова с суров поглед. Навярно ще се умея да ги открия и без имената – Особено след като имам връзки във френската тайна полиция. Давам ти възможност да ме улесниш. Но това не означава, че ако не ми кажеш, няма да се захвана сам. Замик в очите и припламна на страх, преди тя да заличи от лицето си всяко изражение. Прави това, което трябва да направиш. И застана от леглото и започна да си събира дрехите. Но аз няма да си сложа сама въжето заради твоето отмъщение. Прекалено много имам да губя. Той изруга, докато я гледаше как си обува гащите и чорапите. Не това искаше. И не смяташе, че и за го иска. Стана от леглото и я привлече в прегръдките си. Не ми ли вярваш, че мога да те защитя, ли е веке? Попита тихо той. Никога няма да допусна някой да ти навреди. Заклевам се. Тялото й си остана все така сковано. Може и да нямаш избор. Тръгнеш ли да търсиш отмъщение? Справедливост по дяволите, изръмжа Виктор. Ако исках отмъщение, щях сам да наложа наказанието, което реша. Тя вдигна очи към него. На светлината на огъня, зениците изглеждаха огромни и блестящи. За това ли дойде? За да ми наложиш наказанието, което си решил, той я е гледаше и се чудеше каква част от истината да признае. за попита: Защо дойде, Виктор? Как изобщо ме намери след толкова години? Той се стегна. Има ли значение? Иза го изгледа, без да трепне. Казваш, че трябва да ти повярвам, че ще ме защитиш. Искаш да се хвърля в прегръдките ти, но не искаш да ми кажеш нещо толкова незначително като това, как си ме намерил. Или защо си такъв добър приятел с един херцог? Или дори дали наистина си братовчет на Лейди Лохлоу? Очевидно ти все още не ми вярваш. Не е вярно. Но беше. Ако и разкажеше за херцога, това все още нямаше да обясни присъствието му в Единбург ако й разкажеше за хората на Херцога, трябваше да признае, че са го наели да открие тайните й. Тогава тя можеше да заплаши да каже на барона за действията на вдовстващата баронеса. И тъй като лохло беше дискретен, колкото някой 4 годишен, той незабавно щеше да започне да турмози майка си заради действията й и майка му щеше да се оплаче на дом от недискретността на Виктор. А ако дом се ядосаше достатъчно, Щеше да откаже да помогне на Виктор да изправи Герхард и Якоба пред правосъдието, особено ако имаше възможност херцогът и полусестрата на дом да се окажат замесени в скандала. Тогава Виктор щеше да разчита само на себе си, за да залови двамата Хендрикс. В главата му изведнъж отекнаха гласовете на мъчителите му. Признай, тя е узнала истината за теб и за баща ти, научила е колко си долен, и се е опитала да те повлече още по-надолу. Ти си бил пазачът, ти влюбен до полуда глупак такъв. Точно за това те е избрала. И ти като абсолютен глупак си помогнал. Проклятие, това беше истинската причина, поради която не желаеше да й разкрие истината за знатните си роднини. Колкото и да си повтаряше, че всичко е изречено от стражите на принца, е лъжа, част от него се боеше, че не е така. Част от него все още искаше да е сигурна, че и за го желая заради самия него, а не заради происхода му или заради каквото и да било друго. Тя продължи да го гледа с очакване още миг. Но когато Виктор не каза нищо повече, и за въздъхна, и продължи да се облича. Става късно, Виктор. Сутринта трябва да съм в магазина, затова тръгвам. Утре можем да говорим по-подробно. Тя нахлузи корсета на тризата си и отново се извърна към него. Би ли ме завързал? Попита с превзет глас, който го раздразни. Той мина зад нея, хвана я за кръста и отново я придърпа към себе си. Не искам да си ходиш. Прошепна в купринената й коса. Остани тук тази нощ. Знаеш, че не мога. Дишането й се беше очистило. Имам живот в Единбург. Ако не се приберат цяла нощ, съседите ми ще забележат и ще започнат да клюкарстват. Защото си прекарала нощта със съпруга си, изръмжа Виктор. Те мислят, че съпругът ми е мъртъв, или си забравил, и за се обърна с лице към него. Изражението и отново беше станало бдително. Разбира се, ако решиш да им кажеш истината, не мога да направя нищо. Но тогава те ще разберат, че съм излъгала за миналото си. И ако им кажеш, защо? Не бих ти го причинил, подяволите. И той я е погали до бузата. Честно казано, ли е веке? и аз искам светът да разбере за кражбата също толкова колкото и ти. Погледът ти се сведе към гърдите му. Не можеш да го предотвратиш, ако се опиташ да изправиш Якоба и Герхард пред правосъдието. Тогава целият свят ще разбере. Добре, ти изложи аргументите си. И признавам, че са убедителни. Но трябва да има начин да разрешим ситуацията. Само трябва да помисля, да реша какво да правя. Разбирам, на устните й трепна лека усмивка, когато и за отново го погледна в очите. Но ако остана, до няма да я докараш с мисленето. Меко казано, измърмори той. Вече отново се възбуждаше, желаеше я. Изглежда, че когато ставаше въпрос за нея, Виктор не се поддаваше на здравия разум, на благоразумието или дори на логиката. Добре, каза той и я обърна, за да завърже връзките на корсета й. Аз ще те закарам. Не, отговори бързо Иза. Прекалено бързо. Виктори се намръщи, а тя добави. Това би било също толкова лошо, колкото ако остана да спя тук. Погледна към часовника. Ако някакъв загадъчен господин ме доведе от дома посред нощ, съседите ми почти със сигурност ще започнат да клюкарстват. Виктор дръпна шнуровете толкова силно, че тя изохка. Предполагам, че баронът те е придружавал до дома ти късно посред нощ, не веднъж и дваш. Не и толкова късно. А освен това, съседите и прислугата ми го познават. Теп не те познават. Имаше готов отговор за всичко. Но това не променяше един съществен факт. Виктор завърза курсета й и отново я е обърна с лице към себе си. Накрая ще ме опознаят ли век е веке, уверявам те. Той стисна главата и в дланите си отказвам отново да загубя съпругата си. Ще разберем как да действаме така, че да можем да сме заедно, без да разрушаваме всичко, което си изградила тук. Но едно нещо искам да е ясно. Няма да те пусна да си отидеш. По лицето и премина изражение на купнеш, което не можеше да бъде сбъркано с никое друго. Аз и не искам да ме пускаш. Промълви Иза и покри ръцете му със своите. Но разнищването на цялата история с кражбата ще отнеме време. А аз предпочитам да запазя репутацията си до мига, в който успеем да уредим всички проблеми. Макар да знаеше, че тя само се защитава, мисълта, че ще си тръгне го ядоса. Започва да ми липсва старата Иза, измърмори той. Онази Иза, която се съобразяваше със съпруга си. Изражението й стана сериозно. Надявам се да не е така. Тя беше тази, която не повярва в теб, когато трябваше. Която не можа да отстои своето. Тя беше мила, свенлива и откровена. Откровена не, отвърна искрено Иза. Скрих от теб имитационния комплект. Премълчах за алчността на семейството си. Не ти казах какво искат те от мен. Вярно е, по това време си мислеше, че я познава, но се оказа, че греши. Все още не беше сигурен, че дори и сега я познава. Тя криеше нещо от него. Виктор не можеше да каже откъде го знае, но беше убеден в това. Или пък просто бе до толкова свикнал да не й вярва, че просто не знаеше как да започне отново да й вярва. Затова не искам старата Иза да се връща. Продължи тя. И ти не бива да го искаш. Разкаянието й заради толкова много неща от миналото им беше толкова очевидно, че му беше трудно да не й вярва. Освен това, трябваше да признае, че тази нова, по-смела съпруга наистина му допадаше. Много добре. Ще погребем завинаги старата Иза съгласи се той и прокара пръст по долната и устна. Но новата Иза трябва да свиква, че от сега нататък ще съм част от живота й, защото няма да отида никъде, никога повече. Ти още си ми жена и това няма да се промени. Твоят лухлал просто ще трябва да си потърси съпруга някъде другаде. Сякаш Рупърт може да се мери с теб. Подметна нехайно тя и докосна устните му със своите. Виктор изръмжа и я привлече към себе си за по-дълга целувка. Изпита неимоверна радост, когато и заселви около него като дравче, което пуска корени. Тя все още може и да не му вярваше напълно и да изпитва съмнения относно неговия начин да се справи с роднините й, но едно нещо беше сигурно. Желаеше го също толкова, колкото старата Иза, ако не и повече. И това беше пътят, който щеше да го върне обратно в живота й. Глава 11 Смига, в който позволи на Виктор да я отведе обратно в леглото, и за разбра, че ще си навлече неприятности. Как така успяваше да избие от главата и целия здрав разум с целувките и ласките си? Докато я любеше бързо, безпощадно и диво, тя се отдаде на усещането с такава пламенност, че забрави всичко, което все още ги разделяше. Едва после, когато той се унесе и за си възвърна разума, погледна го и въздъхна. В съня си Виктор толкова много приличаше на мъжа, който беше някога. Колко нощи го бе сънувала точно в тази поза, точно в този вид, преди да се събуди и да си спомни, че го няма. Колко години на празно бе копняла за съпруга, който така и не дойде. Сега Виктор се беше върнал и тя не искаше нищо друго, освен да продължат от там, докъдето бяха спрели. С изключение на едно нещо. Амали, с нощи трябваше да му каже за нея. Той заслужаваше да знае, че има дъщеря. Но ако жаждата за отмъщение над Якоба и Герхард, която го изгаряше, не можеше да бъде отолена. Ако държеше непременно да има процес, да я завлече обратно в Амстердам, какво щеше да се случи сама ли? Щеше ли да е готов да се откаже от отмъщението заради дъщеря си? Или щеше да настоява, че може да организира и процес и разследване, без да навреди нито на Амали, нито на Иза, тя искаше да повярва, че съпругът и наистина може да ги спаси. Виктор и каза, че през всички тези години не е спирал да я търси. А тази нощ изглеждаше готов да приеме разказа и за миналото. Но на сутринта, след като е имал време да помисли над чутото, как би могла да му се довери, когато Виктор все още пазеше толкова много тайни. Докато не разбереше защо е дошъл в Единбург и какво смята да прави, трябваше да си остави отворена вратичка, в случай, че отново се наложи да бяга. В случай, че той се разгневеше така ужасно задето е скрила от него за дъщеря му, че изпита нужда от отдушник и се опита да предяви правата си над момичето. Защото разбереше ли веднъж за Амали, всичко щеше да се промени. Ако осъзнаеше точно колко много са му отнели Якоба и Герхард, можеше да побеснее толкова, че да е неспособен да продължи да действа предпазливо. най -за вече и беше ясно, че когато е разгневен, Виктор е неспособен на трезва мисъл. Затова, преди да повери живота си, и живота на детето си. В негови ръце трябваше да разбере срещу какво е изправена. Тя стана от леглото, но се спря, когато Виктор измърмори нещо и се обърна. Остана на място с затаен дъх, довято той отново не заспа и се отдалечи предпазливо от леглото. Промъкна се на пръсти в другата стая с дрехите си, облече се бързо и подреди косата си толкова колкото можа. После намери чантичката си и тръгна към долния етаж. За нейна изненада икономът излезе от една малка странична стая, в която се влизаше от фуаето, за да я изпрати. Конят ми още ли е отпред? Попита Иза, чудейки се дали не е накарал някой коняр да го заведе в конюшните, докато тя беше горе. Предполагам, че е там, госпожо. Отвърна официално икономът. Вие не оставихте никакви инструкции, какво да правим с него. Иза се отправи към вратата, но после се сети нещо и се обърна. «Извинете, господин Дженкинс, бихте ли ми казали нещо?» «Стига да мога», – отвърна той застанал на Штрек. «Случайно да знаете от какъв характер е връзката между мистър Кейл и вашия господар, Херцога». Погледът му беше леден като ветровете над залива Фърт Форт. «Боя се, че ще трябва да попитате мистър Кейл, госпожо». Дискретността на иконома не я изненада, очакваше я, но трябваше да попита притесняваше я е това, че присъствието на Виктор в Единбург е увито в такава загадъчност. Тук ставаше нещо странно. Докато яздеше към дома си, и си мислеше, че за нищо на света не може да отгадне какво е то. Ако Виктория е търсил, какво го бе потикнало да се насочи насам, или наистина беше братовчет на Лейди Лохлоу и идването му беше чисто съвпадение. Утре щеше да потърси Рупърт и да го попита дали се е консултирал с справочника на Дебрет, за да разбере каква точно е роднинската му връзка с Виктор. А може би просто трябваше сама да потърси в справочника. Възможно бе в библиотеката да има екземпляр. Когато се добра до къщата си, беше толкова изтощена, че силите й стигнаха само колкото да се строполи в леглото. А когато на сутринта Беци дойде да я събуди, трябваше да се измъкне от завивките, да се измие – да се облече и да изпие чаша шоколад, преди да тръгне към магазина. Но докато препускаше към града и всички мускули я боляха, не можеше да не се усмихне. От последния път, когато бе изтощила тялото си до такава степен, бе изминало дълго време, а Лайза не можеше да съжалява за случилото се. Предишната нощ беше дори по-удивителна от нощите, които си спомняше. Не беше завярване, че Виктор е станал още по-добър любовник. Освен ако... Тя се намръщи. Съпругът и така и не й каза дали той е останал верен. Беше ли потърсил компания в леглото на друга жена? Връзката му с Леди Лохлъл спокойно можеше да е интимна. Не, нямаше да се остави да я подлудят такива мисли. Трябваше да се съсредоточи върху важните неща. Какво е намислил да прави Виктор и как тя да се справи с него? Затова се зарадва, че не вижда никого, когато влезе в магазина, цял час преди обичайното им време за отваряне. Малко време да се подготви, щеше да й се отрази добре, в случай, че Виктор наистина я потърси днес. Имаше нужда да поработи. Работата бе спасението от всичките й беди. Нищо не я успокояваше така, както обработката на размекнато злато, създаването на стъклена маса или това да забрави всичко, погълната от повърхностите на някой красив нешлифован диамант. Тя влезе в помещенията зад магазина, Седна на работната си маса и извади една купа, за да смеси вътре металните соли, необходими за рисуването върху задната част на стъклената маса. Ръцете й се движеха, а умът й пресяваше всичко случило се. Какво можеше да направи, за да разколебае твърдата решимост на Виктор да си отмъсти на семейството й? Ситуацията бе по-сложна, отколкото признаваше той. Някак трябваше да го накара да проумее последствията от замисъла си след известно време и зачу мистер Гордън да влиза в магазина през предната врата. Както обикновено, той се улиса в приготовление за отварянето и не дойде отзад, за да я поздрави. Знаеше, че рано сутринта и за предпочита да е сама. Имаше нужда от време за творене, докато клиентите все още бяха малко. Докато продължаваше с монотонната работа по смесването на солите, мисълта и отново се прикова върху Виктор. Щеше да я отполза да разбере какво е преживял в Амстердам след нейното бягство и това на семейството й. Но как да стане, когато той не искаше да й каже? Не беше сигурна колко дълго е работила и треперила, когато някаква врява отвън и изтръгна от мислите й. «Пак сте тук, а?» – повиши глас мистер Гордън и акцентът му стана по-отчетлив. «Ми сте добре дошъл. Няма да ви дам да безпокоите мисис Франки». Тя стана – забърза към вратата и влезе в магазина. Всичко е наред, мистер Гордън. Нямам нищо против да поговоря с мистер Кейл. Виждате ли? Обърна се Виктор към съдружника му, макар че непроницаемият му поглед бе прикован не в мистер Гордън, а в нея. Мисис Франки знае, че с нищо не я застрашавам. Мистер Гордън и сумтя и за едва не последва примера му. В момента работя по сложна задача. Излага тя заради мистер Гордън – ще дойдете ли с мен в ателието, мистър Кейл? Можем да говорим докато работя. Виктор вдигна вежда, но кимна, макар и рязко, и тръгна към нея. Сигурна ли сте, мисис Франки? Попита мистър Гордън, който следваше Виктор. Ние искам този човек да ви притеснява. Не ме притеснява. И аз имам да му кажа някои неща, това е всичко. Категоричният и тон изглежда подсказа на мистър Гордън че желая разговорът да се проведе насаме, защото той се спря, премести поглед от нея към Виктор и Кимна. Ако ви потрябвам, за Бога, нямам намерение да я изнасилвам. Измърмори Виктор, при което мистер Гордън настръхна и отново тръгна напред. Разбира се, че няма. Съгласи се Иза и отправи предупредителен поглед към съдружника си. От тук, мистер Кейл, може би ще ви е интересно да ме гледате как работя. Може би, изрече провлечено той и я последва в ателието, като затвори вратата зад себе си. Бяха изминали само няколко крачки, когато Виктор добави стих глас. «Имаш лошия навик да изчезваш посред нощ, Иза». В бузите й се надигна топлина и тя го повлече към най-отдалечената част на работилницата. «Ти спеше. Не исках да те будя. Лъшкиня!» Измърмори той. Привлече я в обятията си и я зацелува с такъв плам, че и заусети как всичките й сетива се замайват. За няколко секунди тя си позволи да се отдаде на това сладко, страстно удоволствие и жаждата, които бушуваха помежду им. А после с усилие отдели устните си от неговите. Не тук, каза и го бутна настрана. Всеки може да ни види. В очите му просветна мрачен блясък. Събудих се и теб, те нямаше и дори Дженкинс не можа да ми каже къде си. Помислих си, Бях сигурен, че... че съм избягала от града. Попита тя и се осмели да се усмихне. Няма да се отървеш от мен толкова лесно. В очите му пламна жажда и Виктор отново посегна към нея. Но и за му се изплъзна. Не, тук. Повтори тя и остави помежду им една маса. Добре. Примири се с въздишка Виктор и се огледа. И така? Тук изпридаш сламата на злато, така ли? Тя се подсмихна. Ах, да беше вярно, Никога повече нямаше да ми се налага да си имам работа с търговците на злато. Тя седна на работната маса в самото дъно на помещението, откъдето на никого нямаше да му е лесно да подслуша разговора им. И започна да поставя малък имитационен япис в последното свободно място в обкова на пръстена, който проектираше. Виктор се приближи и застана пред масата и замовърли кос поглед. Днес той носеше кадифен редингут панталони от кафяв египетски памук и жилетка от бяла коприна на фигури. И за отново се зачуди, как може да си позволява толкова скъпи дрехи. Какво е правил през всички тези години? Но преди да успее да му зададе този въпрос, той я е изпревари. Кажи ми истината. Защо си тръгна с нощи? Знаеш защо? Защото и ти, и аз имахме нужда от време, за да помислим какво да правим. Аз знам какво ще направя, рече тихо Виктор ще си взема жената обратно. Без да обръща внимание на тръпката, която събудиха у нея тези думи, и за се помъчи да се съсредоточи върху задачата си. Освен това, и ти, и аз трябва да решим как искаме да продължим напред. И можем ли да доверим живота си един на друг след толкова години раздяла, той посочи към масата. И това ти помага да вземеш решение. Да си играеш с бижута в някаква мухлясала работилница. И за се осмели да се пошегува по-добре, отколкото да си играя с теб в леглото ти. Вдигна глава, за да го погледне в очите и се усмихна с престорена свенливост. Когато една жена е с теб и е много трудно да мисли, очите му проблеснаха. Много добре. Не искам да обмисляш начин, как точно да се освободиш от брака ни. Искам да приемеш, че мястото ти е при мен, а моето – при теб. Той посегна и я е щипна под брадичката. Съдбата е имала причина да ни срещне пак – ли е век е? Съдбата ли? Попита Иза и вдигна вежда. Или нещо друго, което все още отказваш да ми кажеш? Виктор се вцепени, а после отново погледна надолу към масата. Тези бижута истински ли са? Иза потисна въздишката си и се върна към своята работа. Той беше най-опоритият и тайнствен човек на света, и това започваше да я дразни. И ти, и лейди Лохол сте вманиячени на тема кое е истинско и кое не. Просто съм удивен. Че хората са готови да платят сумата и пари за изкуствени бижута. Не знам защо се очудваш. Точно ти би трябвало да знаеш по-добре от всички, че обикновените занаячи не могат да си позволят истински скъпоценни камъни. А този пръстен, който правя за един търговец, е с девет камъка. Девет? Тогава със сигурност са имитации. Той погледна любопитно към пръстена. Защо просто не си купи един смарагд или рубин вместо девет изкуствени камъка? Това е пръстена кростих. Обясни Иза. Първите букви от имената на камъните образуват думи. Търговецът го иска за рождения ден на жена си тази седмица. За да образува сладка моя, трябва да сложа един сапфир, един лапис, лазули, един аметист, един диамант, един кехлибар, още един аметист, един малахит, един опал и един яспис. Аха! ким на Виктор и за миг се загледа мълчаливо в нея, докато тя внимателно затваряше за пците около ясписа. Много ли такива пръстени са кростих правите? Ами, да. От време на време, дори с истински камъни. Сега бижутата са кростих са последният писък на модата. Правим гривни, пръстени, брошки. Каквото пожелае клиентът. И замлъкна и чу как мистер Гордън поздравява Мери Грейс отвън. Напоследък младата жена се задържаше в магазина все по-дълго. Очевидно, въпреки свенливостта си, предпочиташе да е в компанията на своя прачичо, отколкото да търпи взискателната си майка. Нито Иза, нито мистер Гордън имаха нещо против. Мери Грейс им беше от полза, когато някой трябваше да им донесе чай или да им помогне да пренаредят витрините. Изглежда си включила в обкова всичко друго, освен диамант, каза Виктор. Да, Стъклената маса за диаманти ми създава проблеми. Тя извади част от стъклото и продължи. Прекалено млечно бяло е. Не мисля, че е от стрития на прах планински кристал в сместа, макар че понякога от него стъклото става прекалено бяло. Подозирам, че е заради уловния окис. Ако в него влезе дори прашинка Калай, всичко се разваля. И как го оправеш? Боя се, че е невъзможно да се оправи. Ще трябва да изхвърля сместа и да започна от начало което означава, че клиентът ми ще трябва да изчака още един ден, преди да получи пръстена си. Стъклената маса се затопля бавно в продължение на много часове, за да се получи стъкло каквото ми трябва. Тя извади специалния си тигел, отмери в него още стрит на прах планински кристал и добави бяло олово, кали и боракс. Когато стана, за да сложи новата смес в пеща, Виктор попита. Как по дяволите си правила това в Амстердам, щом са необходими специална пещ, тигел и инструменти и запостави тигела в незапалената пещ. Всичко това го имаше в магазина на татко. Сигурно просто не си забелязал. След като прегледа дървата, за да намери най-сухите, тя напали огъня под тигела. Ако си спомняш, ти се стараеше да избягваш Герхард. Виктор и Сумтя. Никога не съм го харесвал, признавам. Сега още повече не го харесвам, ако трябва да съм честна, каза Иза и го погледна в очите. Когато той се появи в живота ни след смъртта на татко, бях толкова щастлива, че имаме някого, който да ръководи магазина, който може да опази покрива над главите ни. Герхард изобщо не се справеше с тази задача. Изръмжа Виктор. Накрая не. Мисля, че беше чирак прекалено отскоро, за да разбере колко много работа е необходима, за да се поддържа магазин за часовници като този на татко. Гласът и стана циничен. Герхард никога не е бил по усърдния труд. А после, когато започна да залага, тя вдигна рамене, върна се на масата си и нанесе маркери по млечно-бялата стъклена маса, за да може да я нареже. Виктор се премести зад нея, за да може да гледа и зад рамото й. И усещаше топлината, която се разнасяше от него, и това я замайваше искаше и се да зареже всяка предпазливост и да изкръщи пред целия свят, че това е съпруга ти. Но не смееше. Нали каза, че стъклото не ставало, рече Виктор. За диаманти наистина не става, но става за рубини, за това ще отрежа едно парче, което ще се побере в един от кълъпите ми за шлифоване. Виктор се наведе да погледне над главата и какво прави и сложи ръка на рамото й. Също като при стъклената маса в тигела, до която топлината вече достигаше, Докосването му отприщи химична реакция, която накара кръвта на иза да забушува, а кожата и да пламне. «Как действа това?» – попита Виктор. «Възбудата ми ли?» Едва не попита тя, преди да си спомни за какво говорят. «Калъпите». «Да! Ами, просто слагам стъклената маса в калъпа и я загрявам, колкото да я разтопя, за да може да придобия формата на шлифован скъпоценен камък». После, когато истине, я изваждам от калъпа. Откъде вземаш кълъпите? Отливам ги от истинските шлифовани камъни, които минават през магазина. Истински камъни, каза той и в гласа му изведнъж се появи странна нотка. Например, бижута, на които са те помолили да смениш обкова. Точно така. Потвърди Иза и почука по инструмента, който бе забила в глъбнатото стъкло. Пръстите му стиснаха по-силно рамото й, или бижута за почистване понякога, съгласи се тя, объркана от интереса му към нейните кълъпи. За един дълъг миг Виктор остана загледан в нея, докато Иза разчупваше стъклото на парчета, с които можеше да работи. А после попита със суров глас. И така, кажи ми, Иза, случайно да си направила отливки от диамантите на лохало.